Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти за това, че ни събра и днешния следобед на това събрание да се срещнем с Теб, да четем Твоето вечно Слово и да участваме в хвалението на тия песни, които са дадени от Святия Дух, които са за Твоя прослава и за наше вразумяване. И ние Те молим, Господи, да ни помилваш, да погледнеш на нас, Отче Святи, и правени през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син, и да не приемеш такива, каквито Ти искаш да бъдем очистени, осветени чрез кръвта на Исус, освободени от проклятието и от греха. Господи, молим Те да ни ръководиш, да ни употребяваш, ето има хора, които имат нужда от развързване, от освобождаване, от изцеление. И ние Те молим, Господи, да дадеш сила и благодат за това служение. Също Те молим да дадеш благодат за говорене и слушане, защото без Твоята благодат ние нищо не можем да сторим. Да, Господи. Помилвай ни, благослови ни, изобличавай ни, насърчавай ни и молиме Те, освобождавай ни и изцерявай ни от всяка напаст, от всяко зло, от всяка болест и от всяка немощ. Благодариме Ти, остани с нас и ръководи това събрание, души святи, души на истината, животворящи души, о, животворявай ни, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин, амин, амин. Когато се моли за събранието, виждам една детска играчка парен локомотив. Детска? Играчка парен локомотив. Парен локомотив, детска играчка, не е хубаво. Не бива да идваме тук като на детска градина. Вече трябва да бъдем зряли. А когато ни изцеляваме за болестите, просто не е благодат. Еми, трябва да се молиме за болните и Господ ще дава благодат. Ако не се молиме, няма да стане. 179. Oh.
Една сестра имаше проблеми, имаше депресия, главата я болеше, беше много зле. И когато се доближих до нея да се помоля, вътре в мен се запяха тия думи. Само ти, Исусе мой, даваш истински покой. Влез в сърцето ми и там винаги царувай сам. Не съм го пял на глас, а в духа ми. И тя вика, просветна ми, свободна съм. Просветна ми, свободна съм. Разбирате ли какво става? Понеже има такива, нали, говорехме с брат Христо, даде някаква молитва, тук записаните молитви. Нали, тия песни са дадени от Святия Дух. В тия думи има сила. Амин. И сега някои критикуват, ама как можеш да кажеш Исус е мой? Ама то е дадено от Святия Дух. Влез в сърцето ми и там винаги царувай сам. И ако Исус е в твоето сърце, никакви дяволи, никакви демони, никакви нападения, не бойте се. И затова искам да кажа на тия, които са имат такива проблеми. Научете я тази песен, пейте я и Святия Дух да запее във вас и като пее тия песни за слава на Исус и за Спасителя Христа и така нататък, ще дойде на лукавия, но като види, че вътре Христос ще трябва да бяга. Така, коя песен беше? 220. Чакай. Свят не съм желал.
Ne Панчо, воду да чуеме. Един, само тя. Колко? 229 сега да съм желая. 229. Панчо, сега може да кажеш. Thank you.
Друг. Може 492 14 номер. Боже, откри врата. Да. Боже, откри врата. Oh,
мести в моето сърце, нека Твой храм то да е. Оние, които имат проблеми, да призовават и да се молят с тая молитва и с тая песен. Влез Ти, Господи, в моето сърце, нека Твой храм то да е, защото Той ни е обещал, че ще дойде с Отца и Святия Дух и ще направи жилища сърцата ни. Как Той голем, велик Бог, сътворил Вселената, ще дойде да влезе в моето и в Твоето сърце. Не знам, но го вярвам. Вярвам. Ще влезе с Словото си, ще влезе с Духа си, защото Духа, за Духа нема прегради, нема пречки. Да пеем ли още? Още една. Осма. Да. А може, разбира се. Хайде, я знаю. Стигнахме до 8 глава от Евангелието на Матея, не на Марк. В одния дни, докато се беше събрал твърде много народ и нямаше що да ядат, Исус повика ученици и им рече: «Жално ми е за народа, че 3 дни вече стоят при мене и няма какво да ядат. Ако ги разпусна гладни по домовете им, ще им прималее по пътя, защото някои от тях са дошли отдалеч». Учениците му отговориха: «Отде може човек да насити
тие люди са сляп тука, в пустинята. И ги попита, колко хляба имате, а те отговориха 7. Тогава заповяда на народа да насяда на земята и като взе 7 хляба и възблагодари, разчупи и даде на учениците си да наслагат и те наслагаха пред народа. Имаха и малко рибки, като благослови, той заповяда да наслагат и тях. И ядоха и се наситиха и дигнаха останалите къша и 7 кошници. А они, които ядоха, бяха около 4000 и ги разпусна. И веднага влезе в кораб с учениците си и пристигна в пределите Далманутски. И излязоха фарисеите и почнаха да се препират с него, изкушавайки го, искаха му личба от небето. А той въздъхна дълбоко и рече, за какво този род иска личба? Истина ми казва, няма да се даде личба на този род. И като ги остави, пак влезе в кораба и мина на отвъдната страна. При това учениците му бяха забравили да вземат хляб и нямаха със себе си в кораба, освен един хляб. А той им заповяда и рече, внимавайте, пазете се от класа фарисейски и от класа Иродов. И размишляваха помежду си, думайки, това ще да е, задето нямаме хляб. А Исус като узна, каза им, какво размишлявате, задето нямате хляб? Още ли не разбирате и не разумявате? Още ли е вкаменено сърцето ви? Очи имате, не виждате ли? Уши имате, не чувате ли? И не помните ли? Когато разчупих 5 хляба на 5000 души, колко пълни коша къса и дигнахте, казват му 12. А когато 7 хляба на 4000, колко кошници дигнахте от останалите къса и отговориха 7. И речем, как не разбирате? След това дохожда в Бетсаида и довеждат при него един сляп и молят го да се докосне до него. Като хвана слепия за ръка, изведе го вън от селото и като плюна на очите му, сложи върху му ръцете и го попита, виждаш ли нещо? Той като погледна нагоре каза, виждам човеците да минават като дървета. После пак сложи ръце на очите му и го накара да погледне и върна се зрението му и виждаше всичко ясно. И го спрати дома му, като рече, нито се отбивай в селото, нито пък разказвай никому там за това. И излезе Исус с учениците си по селата на Кесаря Филипова по пътя, питаше учениците и казваше, за кого ме мислят човеците? Те отговориха, едни за Йоан Кръстител, други за Илия, други пък за едного от пророците. Той им казва, а вие за кого ми мислите? Петър му отговори и рече, ти си Христос. И запрети им да говорят за него, комуто и да било. И начина да ги учи, че син човечески трябва много да пострада, да бъде отхвърлен от старейте първосвещеници и книжици и да бъде убит и на третия ден да възкръсне. И говореше им това открито. Но Петър, като го взе на страна, хвана да му възразява. И той, като се обърна и погледна учениците си, сгълца Петра и рече, махни се от мене, Сатана, защото мислиш не за това, що е Божие, а защо е човешко. И като повика народа с учениците си, рече им, който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Защото който иска да спаси душата си, ще я погуби. А който погуби душата си заради мене и Евангелието, той ще я спаси. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си? Или какъв откуп ще даде човек за душата си? Защото който се срами от мене и от думите ми, в този прелюбоден и грешен
род и син човечески ще се срами от него, кога дойде в славата на Отца си със светите ангели. Амин. Да, може да седнете. Още едно нахранване, този път на 4000 души със 7 хляба. Говорихме вече за това нахранване, за това, че Сатана поиска от Исус да направи камъните на хлябове, за това, че Исус отговори, че не само с хляб ще живее човек, но и с всеко слово, което излиза от Божите уста. И защо го направи? Защо още един път направи това чудо? За да се убедят учениците, че не вярват. И той някой път и при нас прави чудеса и знамения, и ние пак не вярват. И те бяха забрали. Само преди, сигурно няколко дни там, нахрани 5000 души. И сега те пак си говорят, еми това ние не имаме хляб. Как така ще се нахранят 4000 души? Как? Как ще стане? Как ще стане това? Как ще стане онова? Ма не знаеме как ще стане, това е негова работа. Ние се молим, казваме, Господи, цари този човек. Как ще стане? Не знам. Питаме доктор Кръстева. При това заболяване на здравка, цялата нервна система е мъртва. Нервите не регенерират. Има мозъчни клетки мъртви. Те не регенерират. Как е станало изцелението? Не знам. Не знам. Само знам, че здравка беше парализирана и сега е здрава. Другото не го знам. Как го прави Господ? Това е негова работа. Той е творец. Той е творец. Той казва да стане това и то става. За него има ли нещо мъчно? И какво става сега с учениците? Те гледат и какво им казвате? И гледате и не виждате. Уши имате и не чувате. Не ги не виждате. До кога ще бъдете с закоравели сърца? До кога? И по-надолу с предупреждението. Исус нахрани 5000 души с 5 хляба и 3 риби и 4000 с 7 хляба и няколко рибки. А фарисеите искат от него да направи чудо, за да му повярват. Е, това не е ли чудо? И какво им отговори? Няма да се даде личба на тоя род. Ти каква личба правиш, какво чудо правиш, че да ти вярват? Те ще видят и други чудеса. Те видяха възкресението на Лазар и отидаха да го видят. И повярваха ли? Не повярват. Възкресението дъщерята на Яир, възкресението сина на найската вдовица. А повярваха ли? Не повярвах. Защо ви казвам това? Защото много хора си мислят, че като станат чудеса и като видят чудеса, хората ще повярват. Нема да повярват. Докато Исус, докато Бог Отец не ги привлича към себе си. И миналия път, брат Димитър каза, вярата е дар от Бога, разберете го. Ако Бог не ти даде вяра, няма да повярваш. Няма да стане. Колко и да му говориш, какви чудеса да правиш пред него, той ще каже, ти си фокусник, ти си магиосник, ти си някакъв друг, ти си екстрасенс и няма да повярваш. Ние обаче се надяваме, че ако дойде някой такъв евангелизатор и станат чудеса, и серене, и народа, целият български народ се обърне. Няма да стане. Няма да стане. Ако българският народ Бог не го привлече към себе си, не става. Ако не се посее Словото Божие сред българския народ и той народ да чете това Слово,
и да го повярва, нема да стане само с чудеса. Некои неща, некои хора ще повярват на чудеса. Има и такива, които са готови, които ще повярват. Ама ето фарисеите не повярват. И затова Исус им казва, пазете се от класа фарисейски. Въпросът за пазенето от класа и тримата евангелисти го отбелезват. Марка в 8 глава 15 стих. Матея в 16 глава 6 стих. Исус им рече, внимавайте и се пазете от класа фарисейски и садокейски. Лука 12 глава 1 стих. Той заговори първо на учениците си. Пазете се от фарисейския клас, който е лицемерие. И ние тук трябва да се върнем малко какъв беше причета за фарисейна и митъра. Какъв беше фарисейна? Той пазеше закона. Той беше стриктен. Той даваше десятък от всичко, що придобиваше. Къде му беше проблема? Въобразяваше си, че това, което той е направил пред Бога, ще впечатли Бога. Ще го впечатли. И много хора си мислят, че по някакъв начин могат да впечатлят Бога. Едни се качват на дърво и не слизат долу. И там на дървото ядат, спът там, за да впечатлят Бога. Той не може да се впечатли от такова нещо. Други не искат да ядат. Примерно ще ядат, там съм чувал, само напора една година. По-малко напорка и малко вода. Ама Бог не може да се впечатли от това нещо. Той не се е впечатлял от това, че ние ще направим това или онова, защото без Него нищо не може да направим. Защото Той в нас диша, живее и в Него ние дишаме, живеем и съществуваме. И ако не е Той, каквото и да правиме, и точно това беше грешката на фарисеите, които нищо лошо не беше това. Господи, два пъти седмицата постя. И днес има много хора, особено православните християни, постят сряда и петък. Не ядат влажно. Или постят пълен пост. Постят два пъти седмицата хора. Това лошо е. Не е лошо. Това е добро нещо. Давам десятък от всичко, що придобия. Лошо ли е? Не е лошо. И къде беше лошото? Благодаря ти, Господи, че не съм като другите човеци. Благодаря ти. Е, това е лицемерието. А те са точно като другите човеци. Точно същите грешници са като другите човеци. И Господ знае, че са такива. Защото няма нищо скришно, което да не се открие. И Господ да не го знае. Да не го знае. Или някои хора пак отидат в друга крайност. Аз съм най-големия грешник. Като мислят, че по този начин ще впечатлят Бога и той си помисли, че те са много смирени. И аз съм срещал много такива, особено сестри, аз съм най-големата грешница и аз ги питам, колко души си убила? Е, не съм убила. Е, по-голем грешник ми си от Хитлер. По-голем грешник ми си от те. Е, не съм. Е, защо го казваш? Да впечатлиш Бога. И няма да стане. Абе, бъдете си такива естествени, каквито сте си. Обаче, ако кажете, че не сте съгрешили, първо ще измамите себе си и второ ще направите Бога лъже. Еми, грешници. Еми, грешници до един. И то е писано. Само ти единствен си праведен Господи. Само ти единствен. И се сравняваше фарисея, че не е като другите човеци. Обаче с кои човеки се сравнява? Като другите блудници, прелюбодеи, крадци, разбойници. Е, добре, като казваш, че не си като другите човеци, защо не се сравниш? С пророк Илия, с Моисей, защо не се с Елисей, с някои от пророци, да кажа, аз съм като Еди, кой си, като Моисей или като пророците. Защо? И като тоя митър, презрение към останалите грешници. Това, че ние постиме, това, че ние даваме десятък,
и презрем грешниците, и ги презрем и ги отвърлим. Какво казва Исус? Той не си отиде оправдан. Въпреки, че постеше два пъти в седмицата, въпреки, че даваше десятък от все, що придобиеше, не си отиде оправдан. Какво правеше другия? Не смееше да погледне нагоре, защото беше много голям грешник. И само викаше, смили се за мене грешника, Господи, смили се за мене грешния. Помилвай ме, толкова. Смили се за мене грешника. И Господ ще се смили. И казва, той си отиде оправдан. Митъра си отиде оправдан. Крадец, грешник, грабител. Сега вие виждате, нали, да не мислите, че всички такива, как се казват, митъри, митничари, те са митничар, той е бил митничар. Са били такива грабители. Вижте какво правят там по турската граница. По 20 души арестуват, по 10, като влезат там в домовете, кашони с пачки с пари. И такива са били митарите, такива са и сега. И ние викаме грабители. Грабители, ама този грабител, ако коленичи в храма, прости ми на мене грешника и Господ сега я прощавам. Прощавам ти, а ние не му прощавам. Като чуеме, че за грабители, като ни показват пачките, викаме, леле тия грабители. Защото Божията милост е безкрайна. И затова каза на учениците, пазете се от този квас. Пазете се да не си въобразявате, че сте по-правени от другите. Защото това е раздел от църквата на парчета. Православните читат, че те са най-правените. Защо са най-правени? Защото са единствените наследници на апостолите и приемници от апостолите. Добре, правилно. Католиците са още по-правени, защото техният епископ е трябвало се е отказал там да се поклони на Ари и разкрити го. Ари е бил такъв патриарх, вселенски патриарх. И са се отделили. И те считат, че са още по-правени. И че са по-правени, защото, нали, почитат светиите, почитат Божията майка и така нататък. И те считат, че са по-правени. Ето тя, Йонка ми каза, ходи в католическа църква и там някакъв ръководство каза, о, православни, протестанти, о, те няма да влезете в мен, да там само католичи ще бъде. Какво е това? Квас! Какво е това? Ние имаме преемственост от апостолите. Каква преемственост имате? Ако ви разрови Господ греховете, ще видим каква преемственост. Квас! Евангелските християни същата работа. Благодарим ти, Господи, че ние не сме като православните, не сме като католиците, не сме като баптистите. Ние сме най-най-най. Какво е това? Квас. Квас. И какво каза Исус на апостолите? Пазете се от този квас. Другия квас е и родовия квас. Политиката. Ние сме по-прави от другите политици. Нашата партия е най-правата. Нашата партия, тя е истинска, другите са фалшиви. И затова пазете се и от партийния квас. Пазете се, защото са заквасени много хора. Вие знаете, че по време на комунизма България имаше 900 000 членове на БКП. И всички тия членове на БКП беха абсолютно сигурни, че партията е най-правата и те са най-правите. Те са най-правите и най-справедливите. Обаче, какво се оказа после, че са големи кръци и разбойници? Ама са награбили, ама много нещо. И са най-правите. Сега дойдоха други демократи, те са още по-прави. И те са още по-прави и почнаха да им разкриват. Той вземал милиони, он е вземал хотели, другия не знам какво вземал. И те са прави, и те са още по-прави. И сега дойдоха още по-прави, някакви патриоти там, те са най-правите. В момента те са най-правите, патриотите. Ще ги видим и те. Какво е това? Квас. Квас. А какви трябва да бъдем? Когато извършим чудеса, знамения,
Изцеление. То трябва да кажем. Ние сме най-правите. Или трябва да кажем. Ние сме едни недостойни. Това е истина. Недостойни слуги на Господа. И направихме това, което бехме задължени да направим. И когато си дадеш десятък или дарение или нещо, трябва ли да искаш сега от метицата на София, като си плащаме, примерно, такса смет, тя да ни похвали, да кажа, вие сте най-добрите граждани на София. Ами ние сме задължени да го направим. Ние трябва да си платиме там такса смет. Няма какво да чакаме да ни хвалят и да ни величаят. Затова, преди всичко, пазете се от класа фарисейски и класа Иродов. Пазете се и от садокейския, той пак садокейския материалистичния такъв мироглед на материалистите, че има, има Бог и те казват, че има някаква сила, вика някаква природата са е обожествили, че е Бог, но света е материален. И вчера говорихме откъде идват мислите? Ме попитаха откъде идват мислите, защото науката казва, че мислите идват от мозъка. Мозъчните клетки се размърдат малко и оп, получаваш еди каква си мисъл. Обаче Исус казва друго. Той казва, че идват от сърцето. Мислите идват от сърцето. И аз вярвам на това, което Исус казва. Нали, вчера ме питах, че някой... Ами викам от сърцето. Е как така от сърцето? Е ви така казва Исус. Ма как бе, мислите са в главата, не са в сърцето? Не знам. Исус го е казал и аз го вярвам, че е така. Защото от сърцето човешко излизат зли помисли. А щом зли помисли излизат, и добри помисли може да излизат. И добри помисли може да излизат. От човешкото сърце. И затова казва Псалмопевец, от всичко, що е запазен, най-много пази сърцето. Защо? Защото оттам е извора. Оттам е извора. Пазете сърцата си. Може да минат, да дойдат, много хора се страхуват, че минават някакви мисли, чуват някакъв глас или нещо дойде като мисъл. Не се плаши. Не се плаши от това. Кажи му да си върви. Това не съм аз. Това не е моя мисъл, сатана, махай се. Заминавай си с тия твои мисли. Защото некои каза, че мислите са, тия мисли, от външни мисли са като птиците. Не може да им забраним да минат над главите. Обаче можем да им забраним да си правят гнезда на главите. И като ни дойдат такива лоши мисли за някой човек или за нещо или за някоя църква, не им позволявайте да си правят гнездо на главите ви. Не им позволявайте, махайте. В името на Исус, не съм аз съдята, няма да съдя православните, няма да съдя 50-ни, няма да съдя... Не, не е моя работа, те си отговарят пред Бога. И така да се пазиме от този квас и да вярваме на това, че Господ е извършил тия чудеса, Той и сега ги върши. Той сега върши чудеса. Оно там, тук четем за оцарението на един слеп човек. Сляп човек, не пише дали е слепо роден, просто е бил сляп. И той го хвана за ръка, изведе го вън от селото и като плюна на очите му, сложи върху ръцете си и го пита, виждаш ли нещо? И сега той вижда дървета, хората, че са като дървета. И мен ме питат, защо Исус не го изцери от раз, от веднъж, ами два пъти го изцери. Че трябваше още един път да го полага ръце. Можеше ли Исус да го изцери от един път? Да. Можеше? Да. Еми, можеше. А защо го направи два пъти? За нас. За нас, кога се молим, някой може да получи подобрение и ние да се откажем. А като получи подобрение, ние трябва да продължиме да се молим за този човек до пълното му изцерене. А не да кажем,
само за подобрението, вие знаете, казвал съм и за Иво. Господи, не искам пълно и царение, искам само подобрение. И получи подобрение. И ние му казваме, бе, защо бе, Иво, опитай бе, като ти каза, стани, не, не, няма да стане. Аз съм се молил да стане пълно и царение. Защото щел да отиде на телк с няколко дни, ако е напълно и царен, ще му вземат пенсията. Човека си прави някаква сметка. И когато отива на телк, лекарите вика, ама ти си много добре, какво е станало с теб? Ходих в една църква, молиха се за мене, вика, и получих подобрение, ама аз се молих да не получа пълно и царен, защото вие ще ми отнемете пенсията. Докторите казали, абе, какво си направил би? Твоето заболяване е такова, че ти до живот си пенсиониран. До живот си пенсиониран. Какво си направил? И какво става? Както искате, така получавате. Както искате, така получавате. И по-надолу научаваме, че Исус пита учениците. За кого ме мислят човечето? И те отговарят. Един за Иоанн Кръстител, един за Илия, друг за един от пророците. А вие, за кого ме мислите? И апостол Петър е първия. Какво отговаря той? Петър му отговори, че ти си Христос. Тримата евангелисти говорят за това, че Исус е Христос. И Йоан също говори, че Петър е говорил, че Той е Христос, Сина на живия Бог. И четиримата евангелисти говорят за това. Само, че малко по-различно са го... Така, Матея. Симон Петър отговори и рече, ти си Христос, синът на живия Бог. Тогава Исус отговори и му рече, блажен си Симоне, сине Йоннин, защото не плът и кръв ти откри това, а моят Отец, който е на небесата. Не може без действието на Бог Отец, без действието на Божия Дух, ние да приемем, че Исус е Син Божий. И затова не трябва да се сърдиме на хората, които са от света, за това, защото не са приели, че Исус е Син Божий. И много от тях казват, да, ние вярваме, че Исус Христос е велик учител. Учител като Буда, като Мохамед, като Ависена, като некои, като каквито и учители има такива по света. А вярвате ли, че е Син Божий? О, не. Не може да е Син Божий. Голяма част от света не вярва. Само християните вярват. Юдеите не вярват. Мюсулманите не вярват. Те вярват, че Исус е велик пророк. Синът на Мариам. Мариам, девицата е родила Исус с чист и свят дух. И той е велик пророк. Това го пише в Коран. Обаче като ги бъдат, вярваш ли, че е син? А как син на Бога, бе? Бог нема жена, вика. Как син на Бога? Не го приемат, не го вярват. И ние, човеците, малките човеци, малкото стадо, сме блаженни, защото нашия Небесен Отец ни е открил, че Исус е синът на живия Бог. Открил не и ние го вярваме, че това е Сина на живия Бог. А голяма част от човечеството не го вярват. Вярват, че има християнство, вярват, че Христос е учител, пророк, всекакъв, но не може да е Син Божий. Лука, той ги попита, а вие за кого ми мислите? Петър отговори и рече, за Христа Божий. И он,
И ние повярвахме и познахме, че Ти си Христос, Синът на Бога живи. Ти си Христос, Синът на Бога живи. И Исус какво му отговори? Блажен си, защото не кръв и плът ти откриха това. И не науката ти откри, и не човеци ти откриха, а Отец, Мой Отец ти откри, че аз съм Синът на Бога живи. И ние сме блаженни за това, че Бог ни открил, че Исус е Божия Син. И по-натам Исус накрая дава наставление на апостолите и на нас също да внимаваме на живота си, да не би да замениме с нещо земно спасение на душите ни, защото ние сме свидетели на много християни, които се отклоняват, пронизват се с много страдания, отпадат от вярата, едни увлечени в сребролюбие, други увлечени в славолюбие, други увлечени в политика, трети увлечени в други материални неща. И каква полза, ако навредите и ние навредиме на душите си? Ние ще бъдем изпитани какво предпочитаме. И затова на друго место казва, ако някой, този превод е неправеден, нека не може да противоречи Божието Слово, защото казва, ако някой не намрази баща си, а от друга страна, който мрази баща и майка, на смърт да се предаде, не може да бъде намрази, а който не предпочете мен пред родителите, не е достоен за мен. Не е достоен за мен. Защо? Защото родителите може да са атеисти, да са безбожници, да са антихристи и да ти кажат: „Маквай, никакъв Христос, отречи се от Христос.“ И ако се отречеш в съдния ден, Исус ще каже: „Не те познавам.“ А ти трябва да се отречеш от родителите, да се отречеш от най-милото, да се отречеш от богатството, от славата. Но много християни се завличат по тия модерни учения сега и навреждат на душите си. Познавам един такъв християнин, много добър, искрен християнин, той стана бизнесмен, започна много да печели и накрая казва там на колегите си: „Станах много алчен за пари. Много алчен за пари.“ Един негов колега, един брат, го сънува, че той идва при него и му казва: „Моли се за мене, защото съм окован от веригите на мрака. Вече съм окован от веригите на мрака. Защото започнах да правя много компромиси и вече не мога да се върна назад.“ Сега пак ви казвам, ние не сме против това хората да работят, да печелят, да имат бизнес, да имат фирми, да се трудят, да печелят, но да не се откажат от Спасителя. Защото, запомнете ми това, което ще ви кажа сега. Сатана дава мило и драго, дава милиони, само да спечели една душа за себе си. Дава милион. Каквото е, народа казва, едни хора се продават за пари, а тия, които не се продават за пари, се продават за много пари. Обаче християните не трябва да се продават и за много пари. И затова аз го казах миналия път за Явор, Бог да го благослови, предложено му е 1 500 000 долара, за да покрие някакви документи. Казва: „Не, няма да стане.“ Казва на жена си и казва: „Брат Петре, като ми каза 1 500 000 долара, малко се стъписах и си помислих, ще си осигура живота и живота на семейство. Но благодаря на Бога, че имах вярваща жена.“ „Жено, такъв и такъв е проблема.“ И тя казва: „Изключено! Изключено! Тия пари няма да влизат в моя дом.“ Минах през много изпитания,
Търсеха да ме убият, след това ето жив и здрав съм. На него ще му се предложат много пари, на некои ще се предложат по-малко. По-малко, нали? Ето, на мен ми предложиха тия гайдарите, плащаме ти във валута, заминаваш в Канада, почнеш да проповядаш. Какво трябва да проповядаш? Против католиците. А, не. Няма да проповядам против католиците. Няма да стане. Други могат да загубят душите си по друга причина. Заради жена, заради мъж, заради семейство. Срещаш от някаква красавица и тя ти казва, ще ожени, обаче няма да ходиш на църква. Вярвай си Бога, ама няма да ходиш на църква. Или момиче и среща някой младеж, мен не ме интересува, но на църква няма да ходиш. И ти не ходиш на църква. И знаеш какво става тогава? Изтиваш. Изтиваш лека по лека, охладняваш и си губиш душата. И ще си загубиш душата. Една нощ сънувах, че дявола дойде и ми каза: виждаш ли тия ключове? Ето тия ключове. Давам ти ги на теб. Която жена пожелаеш от краищата на света, ще ти я докарам при теб. И аз си, ей, чаквах то. След това ми показа един човек, каза, ако ни слушаш, той ми каза, ако ни слушаш, ще те увенчаем със слава, ще се прославиш в целия свят. Целият свят ще научи кой е Петър Велев. Ей, какво като научи? Ей, аз какво като научи целият свят кой е Петър Велев? Нищо. И ако ни слушаш, вика, ще те затрупаме с пари и с злато. И една руса жена почва да фърля по мене с буци злато. И аз така паза се да не ме удари. Обаче се събождам и казвам, е, дяволе, сега ти ги приказваш тия работи. Аз познавам едно момиче, което в момента е студентка в Ню Йорк. Искам утре вечерта да ми я докараш тук пред апартамента. И знаете ли какво стана? На другия ден вечерта се позвъня и тя стои пред апартамента. Тя стои пред апартамента. Викам, какво стана, бе? Ами вика, баба изгорела крушката. И тя се качила на един стол да навие крушката и некои я бутнал. Тя каза, абе, некои ме бутнал. Паднала и си чупила рамен на става, потрошила се и сега обади ми се по телефона, веднага взимай самолет, идвай тука, няма кой да ме гледа. И сега е в болница, обаче мен ме е страх. Мен ме е страх от клошари, не мога да спа нощно време сама. Ще ти плащам да дойдеш да спиш при мене, да ме пазиш. Виждате как я е наредил дявол. Може ли? А вие викате некои, не казвам вие, но ония брат е там от младеж. Той е черви и вика, той е гасеница. Абе, към каква гасеница? Каква гасеница? Печат на съвършенство. Втория след Бога, втория след Божия син е Сатана. И ние го ритаме, тъпчеме го. Да, верно, победихте лукавия. Как? Чрез името на Исус. Иначе не може. Чрез името на Исус. Чрез името на Исус. И така, внимавайте да не замените душата си и да не погубите душата си заради слава, заради пари, заради политически там победи и така нататък. Защото ако спечелите така душата си, спечелите богатството и спечелите славата, ще загубите душите. Господ не се шегува, като казва тия думи. Ще загубите душите. И сигурно много хора са загубили душите си, едни за слава, други за богатства, други заради жени или мъже да се оженят за това или другия и така, са загубили душите си. Ще загубите душите си. И още нещо има, което е много важно.
Ако се срамуваме, ако се срамуваме да изповядаме името. Като ме разпитваше Румен Николов, каза, абе ти заблудил, какъв Христос, той е мит, той не знам какво. И аз му казах, вярата ми в Господ Исус Христос е смисъл и съдържание на моя живот. Те ще изсмяха двамата стада. Румене, това е смисъла и съдържанието на живота ми. Вярата ми в Господ Исус Христос не ме интересува кой какво мисли. И не трябва да се срамувате от кого? От този прелюбоден и извратен свят. Това е мнението на Бога за този свят. Извратено и нечестиво поколение. Това съм го чул от небето. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И вие ги виждате гей, паради, какво е това? И това е извратено. Нормално ли е това? Извратено човечество. Извратено поколение. И ние от това извратено поколение се срамуваме да кажем, че сме християни. И какво толкова ще стане, като кажа, аз съм християнин? Аз съм християнин, толкова. Ама ще те подгонат. Еми, да те подгонат. Какво като те подгонат? На мен ми предложиха да стана член на партията на времето и аз им казвам. Абе, викам, Вишко, аз съм недостоен. Аз трябва да карам някакви курсове, да разбера идеите на тая партия и тогава стана член на партията. Аз съм недостоен. Председател на профкомитета казва. А, недостоен си. Те, ако знаеш какви партийци има, видех, че няма да мине тоя новеш. И затова казвам, аз съм християнин, мога ли да ходя на църква и вярвам Господ Исус Христос и да съм член на партията? Не може! Партийният секретар веднага отсече. Не може! Партията е враг на християнството и християнството е враг на партията. Защо е враг? Прав ли е, другаря Владимиров? Прав е. Знаете ли? Прав е. Защото партията се ръководи от духа на Антихриста. Това е истината. И може да бъде член на партията, да си антихрист и да си християнин. Не върви, не става. Трябва да се отречеш. И ние сме свидетели. Крум, е тук седна. Отидахме от тех, така, трепере, главата му, партийцо. Член ли си на партията? Можеш ли човек да стане летец без да стане член на партията? Не можеш. Е, затова съм член на партията. Защото исках да стане летец и станах член на партията. Можеш ли да се откажеш? Ами, мога. Можеш ли да скъсваш партийния билет? Не знам къде е. Така ли? Не знаеш къде е. Дъщеря му ги донеси и двата партийни билета, нареза ги там на парчета, фали и в кофата за буклук. Помолихме се за него, той дойде и седна тук. Абе, ти не ме ли познаваш? Абе, гледай бе! Абе, нема бе, изчезна Паркинсон. Е, тук си. Има една сестра Елена от едно село там. Некво Димово ли беше, некво село Пловдивско. От 20 години дъщеря е вярваща, идва по някакви път между нас, в Божия църква ходи и е била партиен член. И се молим и за нея. И питам, отказа ли се от това? Ами отказах се. Унищожи ли партийният билет? Не съм. Върна ли го? Не съм. И си стои така. Стои си неизцерена. Не знам вече дали е жив. Отидахме в Пещера. Молихме се за едни момичета там и бабата като виде какво стана с тия деца, с внуците, казва, отутре напускам партията, отивам и вършам партийния билет. Те са ме легнали цял живот, че Христос е измислица, че Христос не е, а ето Христос изцери децата, изцери внуците ми. Ето едно чудо за един човек, който се обърна, ама не всеки се обръща. Другия ще каже, а, кой знае, той е някакъв магиосник, сигурно, или както за Цветанка бяха казали, дошъл века тук един билкар и дал някаква билка и Цветанка оздравяла от рак. Само и само да не се каже, че Господ е изцелил. Казвал съм и тия примери, брати и сестри, за един брат, за една сестра,
които се засрамиха и се казаха, че се увлекли и се засрамиха от Господ. И след това този наш брат, единия брат, пастир, аз съм го виждал, Пламен го познава, като се молеше, плачеше със сълзи на очи, плаче, сълз, Господи, смили се за мен, Господи, смили се. Обаче аз сънувах сън, че една ръка бяла дойде, пана ме за ръката и ме заведе от тях и ме бутна, отвори вратата, бутна ме вътре, той лежи на маса, но без глава. И вони, вътре вони, аз блъснах вратата, излезнах, ръката стои отвънка. Защо бягаш? Бягам, защото вони. Не може да се диша. Грехът вони. Където има грех, аз не мога да присъствам. Грехът вони. Може ли да присъствам? Може. Какво ще стане? Ще изгори грехът. Брат Димитър го каза много че. Ще изгори грехът и какво ще стане с човека? Ще умре. Или ще умре, или ще... Защо? Защото са го накарали да излезне публично в дома на атеиста и да каже, аз съм се заблудил. Аз съм се заблудил. Христос не е съществувал, а е пастир. Сега, веднъж попитаха един брат, пастир там, брат Царев, попитаха и мой приятел Иван от Герман. Ако се наложи да умреш за Христос, готов ли си да умреш? И той каза, ако ме изправят до стената и ме разстрелят, готов съм. Но ако почнат да ме мъчат, не знам дали ще издържа. И говори истина. Обаче, ако вярваме, че започнат да ни мъчат и ни Бог ни даде сила и помазание и благодат, ще издържим. Защо? Защото хиляди преди нас са издържали. Хиляди преди нас са издържали. Но ако се оплашиме, губиме си душите. А като дойде Исус, ще насилва християните да му се поклонят. Да му се поклонят. Какво казах? За Исуса, антихриста. Антихриста като дойде. Като дойде антихриста, ще насилва човеците да му се поклонят. Грешка на език. Аз мисля за друго, за Мартин Лютер, когато са го съдили и там папския наместник и казал, откажи се от убежденията си, ще те възстановим, ще те направим там епископ, кардинал и къв. Само се откажи от тия твои убеждения. А Мартин Лутер отговорил, ваше преосвещенство, като искате да се откажа от моите убеждения и да приема вашите, вие искате да ви се поклоня. Но нали знаете, че поклонението принадлежи само на Бога. И когато ние искаме от един баптист или православен католик да приеме нашето убеждение, ние го караме да ни се поклони. Да приеме нашето убеждение. И естествено е, че няма да стане. Една сестра, милата, тя е покойна. Брат Петре, кажи, че си евангелист. И аз казвам, сестро, нема пет евангелисти, аз не съм пети евангелист. Има четири евангелисти и това са Матей, Марка, Лука и Иоанн. Това е. Петър Велев не е пети евангелист. Ма не бе, кажи, че не си православен, а си евангелист. Ама какво те ползва теб, като го кажа, че съм евангелист? А ти какво искаш да кажа? Аз казвам, аз съм християнин. Не ти ли е достатъчно? Не ми е достатъчно. Трябва да кажа, че си евангелист. Не ми е, вика, достатъчно. Кажи, вика, че си адвентист. Абе, няма да кажа, че съм адвентист. Ама ние адвентисти ли сме? И адвентисти сме. Адвентисти сме. Адвентът значи очакващи Христа. Очаквате ли Христа ми? Очакваме го. Ма защо ми е тая титла на мен? За какво ми е тая титла?
И не карайте хората да казват, че са баптисти, методисти, конгресани, пересяти, а ги научете да казват, аз съм християнин. Аз съм християнин. Защото като кажеш, аз съм православен, патриарха ще каже браво. Свещениците и Светия Синод ще каже браво на това Петър, е той бил православен. Ако кажеш, че съм конгрешанин, братята от конгрешанската църква ще каже, ей, браво на това брат Петър бил конгрешанин, бе. Ако кажеш, че на 50-те, сигурно Виктор Личев ще каже, браво, бе, ние от деца са бъде, той си останал 50-те. Обаче Христос ще каже, не съм те познавал. Ти си бил православен, католик, баптист, методист, аз не съм те познавал. А когато кажа, аз съм християнин, Господ казва на ангели, чухте ли го това Петър? Бегайте да го пазите, той е християнин. И ме пазат. И ме пазат, казвам ви. Правили са какви ли неопити срещу мене. Не става, защо? Защото казвам пред моите директори там, аз съм християнин. Толкова. Нали е по-лесно да кажеш, да, аз съм християнин? Защо? Защото като кажете, аз съм християнин, ви угаждате на Христос. А когато искате да се подмажете, да лицемерничите и отидете в баптистската църква и кажете, аз съм баптист, те ще ви приемат и ще кажат, браво, заповядай. Обаче ако кажеш, аз съм педесятен, те ще, ти говориш на езици, там, те тия езици не са от Бога. О, ти не си от нашите, беги. Беги от нас. И затова да не се срамуваме, ама никак да не се срамуваме. Как ще се срамуваме от този чудесен Спасител? Ама как ще се засрамим да кажем, че сме християни? Но за съжаление, за да угоди някой на директора, на началника си, може да се отрече и после да плаче жалко. Да запомниме това или какъв откуп ще даде човек за душата си. Няма откуп. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а навреди на душата си. А се наврежда на душата, когато човек иска да натрупа много богатства, да придобие много неща, и прави компромиси и наврежда на душата си. Каква полза? И понеже апостол Павел казва до Тимотей, понеже нищо не сме донесли на този свят, явно е, че нищо няма да може да изнесем от него. Няма да може нищо да изнесем от него. И затова ония, които се увлекоха по сребролюбието, пронизаха от отклониха се от вярата и се пронизаха с много страдания. Първо се отклониха от вярата. Оние, които са увлекли от сребролюбието. А точно това ни карат нашите братя, евангелизатори от Америка. Станете проспериращи християни, станете богати християни, станете проспериращи, богати, станете милионери. Станете, за да се отклоните от вярата и да се пронижите с много страдания. Това означава. Затова, като имаме облеклото и храната, да бъдем доволни. Да бъдем доволни. Като имаме подслон на главите си, да бъдем доволни. Защото много ви моля, мили сестри и братя, по телефона ми се обаждат и почват да роптаят. И почват да мрънкат. И роптаят и Господ точно това най-много мрази. Тия сега нещо, тия политици, не знам кой излагали, не знам кой направя. Спрете да роптаете. Прете да роптаете. Аз ви казах един път. Аз съм благодарен на Бога за тия политици на България. Може да са най-лошите в света, че през моя живот нямаше война. Нямаше война. И аз помня, когато на моето приятелче докараха баща му. Съм бил на 10 години от фронта и те беха трима братя на Гошо, баща му. И писнаха, и ние писнахме заедно с тях, докараха го от фронта убит. И не само той, почнаха да карат втори, трети в селото убити, бащите на моите приятели. Това е войната. Това е войната. И ние
Сега няма да ми се сърди брат Христо, защото да се молиме за мир, обаче той се обади, вика, няма мир за нечестивите. Така е, няма мир за нечестивите. Но да се молиме за мир в България, Исус го каза, за мир в Йерусалим. Защото там е страшно в Йерусалим. Когато бех първия път, един рейс се взриви там, един камикадзе и целият рейс загинаха хората. Такива отиши там на екскурзия да видят Божи гроб и се връщат на парчета. Защо? Защото врага мрази Йерусалим, както мрази християните. И имайте предвид това, че този свят не обича нашия Господ. Не го обича, мрази нашия Господ. Защо? Защото света се командва от лукавия. Целият свят лежи в лукавия, апостол Йоан го казва. А апостол Яков казва, който е приятел на света, става враг на Бога. Още по-сериозно. Става враг на Бога. Щом станеш приятел на света, по светски манер живееш, по светски манер се обличаш, по светски манер се рисуваш. И искаш да поддържаваш на света, ставаш враг на Бога. Ставаш враг на Бога. И не се очудвай, че работите не върват. Добре, до тук, ако има някой да запита нещо, да пита, но Господ да ни дава сили, ако някой път ви се случи, че ви е страх или ви е срам, да признаете, че сте християни, помолете се в същия миг. Помолете се, Господи, дай ми сила. Дай ми сила да изповядам, че съм християнин. И той ще даде сила. Бъди сигурен, че Господ така ще нареди, че ще ти даде такава сила да изповеда, че си християнин. Защото нема страшно, бе, нема страшно да кажеш, че си християнин. Но за себе си казвам, не ви налагам. Православието нема да спаси света. Евангелизъма нема да спаси света. Баптизъма нема да спаси света. 50-то движение няма да спаси. Исус е спасител. Исус! Няма друг. Не е имало преди Него, няма да има след Него. Единствен Той, Исус е спасителя на човеците. Да го помним това. Не се заблуждавайте, че преди Него е имало, по телевизията някакъв бърстолеше глупости за това какъв е бил. Направиха му паметник на халите, някакъв бог там, фърлят стотинки и... Моля? Аполон. Аполон. Аполон бил също като Исус Христос. И той възкресявал мъртви, и той изцерявал болни, и той бил Син Божий. Преди Христос не е имал друг спасител, след Христос нема друг спасител. Запомнете го. Аполон бил спасител. Глупости. Ама не имало тогава такива хора, които да опишат неговите чудеса, не знам какво, само и само да ни отклонат, да ни заблудат и да почваме да се кланяме на Аполон. Ама не има да стане. Заблуждавате се, другари атеисти. Има ли въпроси? Кажи, брат Христо. Едно, тук да не се провикнат. Нещо от стиховете. Те се два лет всъщност са. В началото преди пророта ти започна за мислите да говориш. И понеже Господ Исус Христос говори, от сърцето човешко излиза така, така, така. Да. А в Стария Завет има едно място, не знам къде е, каза така, че каквото мисли с човека, сърцето си такъв е и той. Такъв е и той. Просто получих отговор. Това е подтвърждение. Да, получих един отговор чрез тебе, трябва да го свързах и едвата стиха, че сърцето като център на човешка, на човека, на личността човек и от каквото излезе оттам, то го определя какъв е човек. Разбира се, не самия мускул сърцето, не самите клапи, а това, което е сърцето, какво е това бележка. Добре. Тук беше интересно, когато сляпият човек, един от сляпите, които Господ изцелява, не го изцели пред всички там, а го изведе навън. Да, защо го заведе навън? Некой път и така става, не знам. Просто ти си дал примери, че
Ами мисля, че също ни дава урок. Когато отиде в дома на Иер, взема Яков, Петър и Йоан, бащата и майката и изпъди всички вън. Изпъди. Разбира се, за Исус няма проблем. Няма проблем да го изцели. Няма проблем да го изцели. Но Той ни дава уроци, какво ние трябва да правим. Защото има хора, които пречат със съмнението си, пречат с неверието. Ние се молим за болни хора в Първа евангелска малкия салон, а там идва една пророчица, Мария, и коленичи до печката, и аз я чувам, че тя, ние се молим, Господи, цари този човек, а тя там до печката вика, да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. Е, тази жена трябва ли да седи в това събрание? И като свърши събранието, застана така на пътеката. Брат Петре, имам видение. Вика, преди да кажеш виденията, кажи от колко време си магиотница и кълнеш християните. И тя и вратата да я нема. И спръкна. Отивам на Бачо Киро, тя коленичила там, брат Милчо Тотев се моли за нея и викам, брат Милчо, ти знаеш ли, че тази жена магиосници? И тя пак под батегата пиво и чет. Има и такива хора. И такива хора. Идва една сестра там по край Света Неделя. Една по край Света Неделя и една сестра викала, ти каже нещо. Вика, тук има една пророчица, вика, Ана се казва. Виж какво им подари. Едно бурканче малко с жито, варено жито. Разклати го и аз като го разклатих отдолу жива. Е да имам доверие на този звер. Да имам доверие. Живак е пророчица. Има ли такива? Има. Има и между нас може да има. Ами, имайте предвид, че колко беха? 12. Един беше дявол. На 120 – 10. На 120 – 10 дявол. Така че не се очудвай, брат Христо, че може да има и такива, които пречат. И затова, пак, това също е урок. За такива случаи, но аз съм свидетел за изцелението на Сашка от Самоков. Ние се молихме първо у нас, на брат Пламен имаше видение, Сашка ще прогледне, но ще вижда черно-бяло. Отидахме в църквата, молихме се и тя точно като него. Виждам един, два, три стълба. Един, два, три стълба. Това виждам. Продължихме да се молиме, виждам всичко, но само черно и бяло. И след около един месец, изведнъж, без да се молиме за нея, тя извика в салоната. На брат Бранков връзката е синьо и червено. Започва да вижда и цветовете. Аз съм свидетел на това и царе. И сега Господ върши същия, ама не съм го направила. Господ го е направил. Господ го е направил. Не мислете, че аз съм изцелил някой слепороден или нещо. Господ ги върши тия чуди. И той предварително каза, че това момиче ще бъде изцелено. И ние отидахме след 20 години там. Викам, помните ли Сашка? Помни ме, да, ама тя сега почина, умря. От кого умря? Еми от бъбречена е достатъчно. Ама виждаше ли? Ми виждаше. Виждаше, ама умря. Аре? Не са доволни, няма да кажат. Слава на Бога, Бог и цари. Благодари ме, помни ме, виждам. Мрънкат, роптаят, нещо искат, поискат, не знам. Това да запомним е, че е много важно, много важно, каквито и чудеса да стават около нас, да не се засрамим от Господ, да не се оплашим, да кажем, че сме християни. Защото тогава ще каже Господ, ами не те познавам. Ти се отрече от мене и аз се отричам от тебе. Моля, да, кажи се.
Ама аз малко не дочувам, нали знаеш? Чети, чети. Евангелието от Лука, 22 глава, 35 стих. И рече Господ: Симоне, Симоне, ето Сатана ги изисква всички, за да ви пресеете душите. Но аз те помолих за теб да не отслабне вярата ти и ти като се обърнеш, потвърди братята си. Тук малко се спънах на тая дума, като се обърнеш. Като? Утвърди братята си, като се... Утвърди братята си и ти като се обърнеш, като се обърнеш. Братята си, докато обърнеш... Може да се обърне на дяло на дясно, може да се обърне за мен. Той движи се на дяло. Ами този въпрос е важен, защото апостол Петър се отказа от Исус. Оплаши се от една там... И това беше чистачка в дома на първосвещение. Три пъти се отрече. Симоне Петър, Симоне Юно, Петре, обичаш ли? Да, Господи, ти знаеш. Обичаш ли ме? Три пъти го пи. Паси овците ми, паси агънцата ми. И се натъжи, когато трети път го пита. Обичаш ли ме? Господи, ти всичко знаеш. Той знае всичко, знае, нали? Знае, че тая нощ три пъти се отрече от него, преди да е пропел пет тела. Исус го знае. Исус знае бъдещето, знае всичко, знае моя живот. Какво ще бъде в бъдеще? Той знае и твоя живот и живота ни. Той всичко знае. Затова е везде същ. Това значи везде ще знае всичко. Ти всичко знаеш. И тогава, когато той се обърне и се утвърди във вяра, кога се обърна той? На 50-ница. Какъв стана на 50-ница? Какъв стана тогава? Страхлив ли беше? Той е Исус, когато вие убихте чрез ръцете на беззаконници. Вие! Обвини ги, направо директно ги обвини. Не се страхуваше вече. Защо? Защото беше се обърнал. Защото беше нов човек. Защото беше вече друг. Беше вече Петър. Беше станал камък, Петър, канара. И тогава, когато се обърна и се утвърди и стана вече изпълнен със Святия Дух, въпреки това, че не човеци му откриха, че Исус е Син Божий. Нали? Святия Дух беше с него. Обаче тук отговарям и на този въпрос, кой ме питаш оня ден? Как е възможно да се проповядвате един човек кръстен Святия Дух може да бъде нападнат от нечист дух? Възможно ли? Абе, възможно, абе, тая лъжа на я разпространявайте. Щом един човек е кръстен Святия Дух и говори езици, край. Не може да бъде такъв. Абе, той атакува Исус. Той от Исус изкушава и го съблазнят, а теб няма да те изкушава. Та теб няма да те изкушава, че си проговорил на нов език. И какво? Добре, проговорил си. Слава на Бога. Кръст, слава на Бога. Обаче не се заблуждай, че няма да те атакува. Че няма да дойде да те изкушава и да те атакува. Ама как е възможно? Ми възможно е. Знаете ли как е възможно? Когато брат Димитър говори тук на Господната вечера и казва, не може да пиете от Господната чаша и от бесовската чаша. И ако некой отиде и пие от бесовската чаша, какво ще стане с този кръстен със Святия Дух? Еми ще го обладае бес. Бесове ще го обладат, като ходи там да... Е, тук тая жена, дето идва от дупница. Учителка. Баща е учител, вярващи хора, обаче и говори някакъв глас. Как е възможно? И като заговорихме, тук някой попита нещо за ванките, а века е там на вратата. Беше вика, може ли да ми дадете думата? Може, едва тук кажи. Разбрах цялата истина. Ходих на гроба на Ванга и там, на гроба на Ванга, като тръгнах от там, ми заговориха тия гласове. Кои са тия гласове? Бесове. Какво правиш ти там на гроба на Ванга? Какво правите вие, новородени и кръстени, в капището на Ванга? Капище.
Ма то е църква, никаква църква, това не е църква. Нито е църква, тя е на Свилен Русев църква, на мястото на Света Богородица Нешка Робева. Каква е тази църква? Нешка Робева, тя ли е Света Богородица? И на другата страна, пак Ванга, от другата страна Ванга, на място не знам, на Йоан Кръстител е, на кой е. Еми не може, не имаме работа там. Затова, понеже ме питате, отговарям. Ако човек похули Бога, ако човек се отрече от Исус, ще го нападнат бесове. Ще го нападнат, къв ще да е бе. Защо? Какво ще се случи? Какво ще се случи? Ще продължи ли да говори на езици? Ще продължи. Ама ще има ли в него Святия Дух? Няма да го има. Защо? Защото е станал мед, що звънти и кимвал, що дрън. В мета има ли дух? Няма дух. Няма дух. Но това не се очудвайте, че може да се случи. Ми може. Ако се отречеш, ако похулиш Бога, ако похулиш Святия Дух, ето аз съм ви казал за този човек от банка, нали? Новороден, кръстен със Святия Дух. Пияно състояние, похулил Святия Дух. И обладан от княза на болестите. Рак. Обичаш ли да пиеш? Много. Обичаш ли да хулиш? Много. А сега че, какво да правим? Ама да се помолиме, защото тук са събрали много хора. Помолихме се и аз се помолих, казвам, Господи, сила дай. И не съм очаквал това, както седеше на стола, като го тресна някаква сила и го фърли в ъгъла и те, слава на Бога, Бога и цари. И след два дена си замина. Няма. Нито на този свят, нито на този свят няма прошка на човек, който е похулил Святия Дух. А защо се е случило? Защото се е ходил при стари приятели да се пиват в кръчмата, ходил се на църква на Бачо Киро, ходил се вече там при тия приятели и тия демони и бесове от тех са го накачулили. И е дошъл един момент, когато той е избълвал тая хула против Святия Дух. Добре, има ли други въпроси? Утвърди братата си. Как да ги утвърди? Ама като ги утвърждава, като им говори за нещата, които той е видял. Апостол Павел, Петър е видял от ръцете на Исус. Какво е направил Исус? А той беше един от най-ревностите. Кой друг посмя да тръгне по водата? Кой тръгна по водата? Петър? Е, почна да потъва по едно време, ама Исус го хвана за ръката. Защо се усъмни, маловерецо? Маловерецо, а ние какви сме? Същи. Добре. Чета. Брати и сестри, имам проблем с краката. Нека се молим Бог да ме изцери ваша сестра. Милост Господи и с тия крака. Да се помолим за брат Миро, който е в Германия. Има болки в рамото и схващане на ръката за освобождение и изцерение. Не знаем каква е проблема. Да се махне причината. Брата и сестри, моля, застъпете се за мен пред Господ Исус Христос за прошка на греховете и целение на двете очи. Предстои ми другата събота, 24.6, операция на перде на едното око, а след един месец операция на другото. Моля за милостта на Спасителя. За него всичко е възможно, сестра Галина. Амин. Наистина е възможно за Бога. Ние знаем за сестра Здравка, знаем и за други сестри, на които Господ изцери очите от пердетата. Знаем за сестра Здравка, че тя е на три лекари отишла. Даже имала там една наша сестра, как се казва на мъжа и Зълва, беше очна лекарка,
Отива и при нея, диагноза се потвърждава. Отива при терен, диагноза се потвърждава. И има капките, почва да ги слага, почваме да се молим за здравка, е там. Отсреща сядаше, това е покойно. И нещо почва да я, окото да я такова, да я дразни. И тя отива при този лекар и казва, бе, да не си объркал нещо лекарствата, нещо очите ми, нещо тук ме дразни постоянно. Той я да видя, слага там направо. Какво перде, бе? Ти нямаш перде. Нямам, ама ти ми даде тия лекарства и каза, че има. Ходих пред трима лекари и те казаха. Какво бе? Какво става? Майка ме натисна на ръка. Какво? Няма. Какво? Майка ме натисна на ръка. Не, не. Не вярно. Натисна я. Какво бе, Аналия? Излез тук да се молим. Не искат. Какво е стана? Главата е добра. Майка им има болки в ръцете, артрит. Майка ми се хвърли от четвърти етаж и аз се чувствам зле. Загина ли майка му? Не бой се бе, ела тук седи напред. Какво стана? Нещо нападна ли? Да. А? Нападна. От към уход нещо. А, от към уход. От уход, от ни искам да казвам, е да тя я погалила, само я погалила. Майка. Не от майка, не се притесня. Не бой се. Сега, жива ли е майка му на Стоял? Не, почина. Почина? От четвъртия етаж. Е, защото аз познавам един скочи от петия етаж и си чупи само рамото. Пада така в тревата, си чупи рамото. За изцеление на майка ми Йорданка, след инсулт, парализа на дясната страна, Мариана. Ами и царене, ама тя трябва да я посетим или да дойде и да бъде помазана в масло с Господното име или да се положи ръце върху нея. Ние ще се молим, дай Боже, за покаяние на синовете ми и техните семейства, амин, от майки. Съпругът ми Валентин е невярващ и получи два инфаркта и аз от притеснение инсулт веселка. Да. Благодаря на Бога че премахна парализата на половината от главата ми Симеон. За покаяние на Филио и Калоян. За покаяние на Николай Русанка. Брати и сестри, моля, помолете се за сина ми Петър. Шизофрения. Съпруга ми Станислав алкохол. Ера ми Кирилка болна на 93 години. Господ да ги помилва. Благодаря ви, сестра Мария. Амин. Брата и сестри, да се молим и за сестра Нина, да се стабилизира кръвното налягане, а духът ти да се ободри. Благодаря ви. Да подкрепим в молитва брат Хосам. Бог да ръководи ръцете на лекарите, които ще го оперират. Ще го оперират от сърце. Брати и сестри, да се молим за брат ми Георги и семейството му. Амен, да ме срещне с подходяща правилна жена. Да бъде Божията воля, ваш брат. Амин. Брати и сестри, да се помолим
на Господ за Мирела, 20 годишна, да се върне от този път, по който е тръгнала и се върне църквата, семейството и съвярващи ваша сестра. Амин. И така, ще се молиме. Даниел, 19 годишен, психично отклонение, депресия. Любослав, 18 годишен също. Сестра Нина, високо кръвно, ще се молиме. Сестра Красимира, Стояни Даниел, освобождаване, изцеление и спасение. Симеон, възстановяване и смирение. Наташа, изцеление на лице, нерв и лявото и клепача на лявото око. За мир и разбирателство между двама братя, които постоянно се бият и то с ярост. За изцелението на Миро, Гери, Славена и Здравеза, за семейство Катранови. Светла и Александър за задумяване. Възстановяване след инсулт на сестра Веселина. Димитър, изцеление на сърце, бъбреци и стомах. Покаяние и спасение на Валентин и дъщерите му. 40 годишен Владимир, тромпа в крака. Бойка в болница, Искра също е в болница и Полина, Поли също е в болница от бронхит. Има вирусен някакъв грип. Обърнете му летен грип и не му обръщаме внимание, защото по-малко, по-малко и така си ходи на работа и Бойка, така и Поли си ходят на работа и сега са болни. Изцеление на брат Тодор от бъбрици и черен дроб. Сестра Катя, тумор в главата. Сестра Ваня, рак на дебелото черво. Васил за пълно божествено изцеление в Англия. Джереми, детенце за изцеление. Петя, атеменушка за изцеление, спасение и покаяние. Николай на страт Цецка за пълно освобождение от този свят да се обърне, защото светът го влече и може да погуби душата си. Същото се отнася и за Николай на страт Марта за пълно покаяние. Господ да даде сила да облече страна Розария във власт и сила и ние да се молиме по-усърдно за Кристина, нейната дъщеря, защото е трагедия в нейния дом. За Емила и Кристина и двете болни от шизофрения. За Дона от Балчек за изцерение. Калинка със съпруг за изцерение, благословение на дъщеря и сина. Петка от Добрич, дъщеря, внуци и съпруг. Валентина, освобождане от финансови проблеми и от лъжата за финансовия просперитет. Тя чака да стане милионерка, а няма какво да яде. Сестра Хавина от Лондон, изцеление, има болки в кръста. Тук се даде ходене, гимнастика и нещо не го на работното място, нещо пише. На панчо. Ергометър. Моля? Вело ергометър. Ергометър. Има такова колело на който. Колело и се върти на место. Движение на ония, които работят на компютрите. Не подценявайте движението. За Теменушки и за други, и за брат Жоро и брат Иво, той казва, аз си правя гимнастика, излизам. Моите колеги ходят да пушат цигари, аз също излеза, почват напред, назад, надолу, на разкъща се малко и пак сядам на компютър. Ама е малко, недостатъчно. Недостатъчно. За ония, които имат проблеми с кръвото също. Ето аз отидах една седмица на село, населих се малко, лека по лека, и кръвното в норма и всичко в норма, и захар в норма и кръвно захар, като се движиш повече и работиш повече, само че без преумора. Моята тактика е така, изкопаме от тук до тук, чувствам умора, сядам.
гледам ръбчетата, те чурлика, там сини герчета, хвърчат гугутки, природата, дишам въздух, пак ставам. Покопам още малко, пак сядам. Пак копам, пак сядам, е така. На почивки и се ободрих. Не само се ободрих, но като погледнеш какво си направил, идва в тебе едно удовлетворение. Нали, че нещо си направил. А ако седна да лежа, какво ще става? Свършвам. Свършвам. И затова брат Димитър е на 91 година и не се е дал. Тръгва, идва, ходи. Затова и вие. Движете се. Живота е в движението. Движете се. Правете и гимнастика. Не е срамота. Не казвам да правите йогическите упражнения, но макар че и тия упражнения, някои от тях не са, но лека по лека увличат хората и почват разни йогически упражнения за това, за онова, да станеш много велик, да знам какво да станеш, докато те хване дявола и после не могат да се откачеш от него. Добре, други нужди, тия нужди ги прочетах, ще ги представим пред Бога, Той ги знае. Сега извинявайте, после ми се обаждате, ама ти за тази нужда не се моли. Прочетай ги, Господ ги знае. Ще ги дигна, кажи. Аз искам да благодаря на Господ, че ми даде сили там, където е върхът в банките, защото много малко е държен там. И навече имаме по продукция по 230 тона. Като разделите на 5, 40-50 тона на човек. А там никой не издържи много малко. И аз благодаря на Господ, че ми дава сили, като горе нощ в смяна там. И много да се молим за другарка, също искаме да помоля за жена. От смисъл Господ, Той да ми я даде. Какво не те чух, ти си стългава ръката на устата и си говориш, не те чух. С подходящата жена да не срещи Господ, това искам. Да. Добре. Друг? Нема. А, там, кажи. Моите дъщери са на екскурзия до Румъния, отидаха, Бог да ги опази да се върнат, че ви е здрави. По пътищата. Друг? Кой? А, Влади. Майка ми суха кашлица, не мъчи Господ да я изцери. Майка ти? Суха кашлица, не мъчи Господ да я изцери. Елена. Да. Обаче аз ти съветвам ти да почнеш да пееш тая песен, 179-та. Започни да си я пееш. 179. Започни да я пееш и виж как се променят нещата. Добре, друг. Брат Христо. Не се провикам. Да. Не се написам. Покаяние на България. Освобождение от духа на Антихриста. Защита на всички беззащитни от нечестивите човеци, които Господ им е дал власт да ни мъчат. Да ни и мъчат. Моите проблеми, имам някои здравословни проблеми в яс, как крак, нещо пръс, кия уж дребни неща, ма пречат да работим както трябва. Господ знае. Ами Господ допуска някакъв път. Защото няколко пъти на мене ми се казва чрез някакви сестри да се научиш да натиска спирачката. Още ти се яде, ама натиска спирачката и викаш, стоп, тук. Още ти се пие вода или нещо, сок, до тук. Още ти се работи да работиш, ама виж си и си изборен. Спри. Много хора са болни от преумора. Бъдете сигурно. Кажи. Нещо да се прави Бога, затова, че една година не бяха почиствали там с моята приятелка апартаменти, където живееме, и сега да почваме едно почистване, обравяне и става се по-чисто и по-чисто. Чистим се, правим. И сега ще живеете там. И сега там. Е, Бог да ви благослови. Амин. А обаче ти си разведен с първата жена, нали? Аз си е официално. Официално. Първи имаш развод. И имаш, да. Да. Да не би да направиш някаква грешка. Нема. Добре. Изправяме се и се молим.
Господи, слава да бъде името Ти, вярваме, че Ти си посред нас. И затова принасяме първо нашите благодарения, благодариме Ти, че си ни опазил, че си ни дал живот, здраве. Благодариме Ти за храната, за водата, за облеклото, за послона, че имаме. Благодариме Ти, че имаме възможност да се събираме на това място в Твоето име. Благодариме Ти, Господи, благодариме и на управниците на България, че разрешават на християните да се събират в Твоето име, да се извършват богослужения, защото има такива държави по света, където християните са преследвани, гонени, избивани и ние те молиме за тия наши брати и сестри, да им бъдеш бърз помощник, да ги утвърждаваш във вярата, да не се колебаят, да не се поклонят на духа на Антихриста, но да устоят верни до край, за да наследят вечен живот. Алилуя. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаем и Те молим и за нашата мила страна България. Дал си ни едно кътче от ада, от рая. Да не би да го превърнем в ад, Господи. Ето, антихристите казват, без Бог, без Господар ще направим България рай. Обаче без Господар, без Бог, без закон, такава страна се превръща в ад. Молиме Те, Господи, подействай между нашите управници, защото това е страшно предупреждение. Страна, в която живее без, царува беззаконието, се превръща в анархия и бъркотия. Страна, в която царува греха, се превръща в ад. И ние желаеме тази наша страна да се превърне в рай. Амин. А тя ще се превърне, когато, както предлага брат Христо, нашия народ да се покае. Амин. Господи, помогни ни и ние, колкото можем да занесем Евангелието, благата вест до човеците, които не те познават. Да занесеме Твоето Евангелие, Твоето Слово на ония, които са болни, които страдат, които имат нужда от Твоята помощ. Ето ни, Господи, употреби ни на Твоята нива. Помогни ни да излизаме сред народа и да носим и благата вест. Бъди с нас и ръководи ни, и сега те молим и Душе Святи, и с силата на Изцарението да преминеш от глава на глава и от сърце на сърце. Молиме Те да се докоснеш до нас, да ни разбереш и освободиш от всяко заблуждение, от всяка измама на лукавия. Ако между нас има хора, които са натоварени от демонично присъствие, моля Те да ги разбереш и освободиш и да изгориш демоничната връзка и да ги пуснеш на свобода. Господи, помилвай народа си. Молим и Ти, Душе Святи, сега със силата на изцелението в Исус Христовото име и изцелявай, ако има тук хора болни от главоболие, премахвай главоболието. Изцелявай уши, изцелявай очи, изцели очите на сестра Галина, Господи, докосни я. Изпълни я, Душе Святи, изпълни я със силата си и дай пълна победа и пълно изцеление. Слава да бъде на името Ти, милост за сестра Розалия, милост за Кристина, развържи Кристина от бесовете и пусни я на свобода. Милост за сестра Елена, която е болна, има проблеми, и церия, Господи. Милост за Бойка, която е болница, и церия. Молиме Те за Поли, за Полина, и церия от бронхита. Благослови всички Твои люди. Молиме Те, изцелявай болни жлъчки, изцелявай болни бъбреци, изцелявай болни сърца, изцелявай кости и стави, изцелявай далаци, изцелявай панкреаси, изцелявай кожни заболявания. Халилуя! Действай, Душе Святи, със силата на изцелението в Исус Христовото име. Влез във всяка душа, ела, небесен Гост, посети ни. Според Божието обещание, в последно време ще изливам духа си на всяка твар. Излей духа си върху нас,
Излейдоха се, Отче святи и праведни, ела душе святи, изпълни ни с присъствието си, изцери всяка болка и всяка немощ от Твоя народ. Ето колкото довеждаха при Тебе, всичките ги изцеряваше. Изцери ни и нас, Господи, всички, които сме застанали пред Теб, изцери ни и помилвай ни. Господи, смили се за нас. Молиме Те, Господи, ето Ти каза на апостолите, пазете се от фарисейския квас, който е лицемерие. И нас ни пази от този квас. Амин. И Ти ни помагай, Господи, Алилуя, да не се заквасим с това лицемерие. Амин. Молиме Те, бъди с нас. Ръководи ни, благослови нашите домове. Опази домовете ни. Милост, Господи. Благослови нашите поплат роднини. Амин. Ти знаеш колко много наши роднини стоят настрани от Теб и не Те познават. Да, и считат, че ние нещо не сме въпред, не сме добре. А те не знаят, милите, че пътуват за ада, ако не се покаят. Милост за нашите роднини. Привличай ги към себе си, Отче святи и правени. Откривай им кой е Исус, за да повярват и да спасат душите си. Милост. Молиме Те, Спасителю, смили се над българския народ. Спомни си жертвите, които са дадени през петвековното робство османско, през комунизма са избити свещеници, пастири, миряни и тайно са убивани хора, които не се знаят. Моля Те заради кръвта им, Господи, смили се и дай духовно пробуждане и съживление всред този народ. Да се събуди този народ, да се събуди, да се опомни и да разбере, че от Теб идва всяко благо, Амин. Че здравето е от Теб, че щастието е от Теб, че живота е от Теб и в Теб. Благослови ни, помилвай ни, Исусе Христе, Сине Божий, влез в нашите сърца и там сърцата ни живее и благослави ни, ръководи ни и направи душите ни и телата ни храм на Святата Тройца. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за нашите сънародници, които са далеч от България, там където са, бъди с тях, ръководи ги, пази ги, помагай. Молиме Те за сестра Нина, Господи, нормализирай кръвното. Молиме Те за Симеон, доведи го до смирение. Молиме Те, Господи, за всички тия, които ги прочетахме. Ти си вездесъщ Бог, разреши проблемите им. Нека да възлезнат тези имена като писмени молби пред Божия престол. Благодариме Ти, че имаме тая възможност, Господи, в Твоето име, Исусе, да заставаме пред Божия престол, ние грешните, слаби, недостойни, и да просиме за себе си милост и за нашите ближни. Благодариме Ти, че Ти отвори, разкъса завесата и ни даде възможност и отвори път към небето. Слава да бъде на името Ти. Алилуя, слава Тебе! Благодариме Ти, Господи, и Те молиме, нито един от нас да не отпадне от вярата, да не се отклони нито наляво и да не навреди с нищо на душата си, но да се държи здраво в изповадването на вярата. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни и цели ни. Молим Те за това момче, което е дошло от Бургас. Господи, смили се за него. Разбържи го, освободи го. Изцери го и помилвай го. Слава да бъде на името Ти. Милост за Анелия, Господи, дай съвършено изцерение. Моля Те за сестра Здравка. Укрепи здравето и силите и цели кръста. И молим Те за брат Васил в Лондон. Моля Те, подари му спасително покаяние и съвършено духовно и физическо изцерение. Изцери го и помилвай го, Господи на силите. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Молиме Ти за всяка тайна молитва, която тук е предложена пред Тебе, не явно, а тайно. Въздай им наяве, Господи, да радостта им да бъде пълна. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим. Отче святи и праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим, да казваме: Отче наш,
Твоето си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ги въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свят и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите, кой ще... Ай, Панчо. Панчо. Господи Спасителю благи, отново сме пред Теб в този следобеден час и Ти благодарим за това, че дойде за нас и се пожертва и възкръсна. И показа истинския пример за това колко жертвоготовен трябва да бъде всеки, който желая да служи Богу. Благодарим Ти, Господи, защото има вяра в хората, които са оставили тези дрехи, за да бъдат помазани и изпълнени със сила от Тебе, Амин. Защото те са болни и имат желание да бъдат изцерени. Сигурно тук има и други, които имат различни видове духовни и физически натоварвания. И за тях се моля, Господи. Ние винаги имаме нужда от Тебе, защото Милу, с Тебе нищо не можем да сторим, но с Тебе всичко можем да направим. Изповядвайки тази вяра и с вярата, която имам, защото съм повярвал, се надявам, че техните желания ще бъдат изпълнени и нашите желания ще бъдат изпълнени. Благодарим Ти за всичко, Господи, и вярвам, че и занапред до нашия тетен миг ще бъдеш с нас и после ще бъдем заедно с Теб на сватбената вечеря на Агнето. За всичко Ти благодарим и за всичко онова, което Ти си ни приготвил и се надяваме да бъдем един ден за винаги с Тебе. Амин. Сега може да седнете. Искам да ви кажа, преди да почнем службата,
се постави въпроса, тук можем ли да изгонваме бесове и трябва да ѝ полагаме ръце. Не помня кой ми каза, попитали са брат Димитър Куричев, защо пастирите не полагат, а не изгонват бесове. А той е отговорил, защо? Защото ги е страх. Помниш? Защото ги е страх. Затова не гонят бесове. И сега, поканиха в едно село, да отида там, Тетевенско село, да се молят за обладани хора. И аз се молих вечерта и ги виждам във видения, тия бесове, ама грамадни, като слонове такива, биволи, слонове, разни Годзили. И казвам, Господи, защити ме и опази ме от тия бесове. Ето отивам там, тия хора са обладани. И чувам, стига си хленчил. Кога ли съм те опазил? Стига си хленчил. Разбирате ли кой е най-големия враг? Страха! Страха! Така че ние ще се молиме за такива хора, но въпреки това има някои неща. Когато нещата не върват, не могат, ето има моменти, аз се моля и ми се вързва езика, не мога. Значи трябва да спреш. Да спреш да се моля, не да се инатиш, а да спреш и да кажеш, има неизповядан грех. Има смъртен грех. И човек като изповяда греха, вратата се отворя. Свободно, можеш да се молиш. Можеш да се молиш. Господ дава белези. Добре, ако има откровения, казвайте, аз малко да отдам. Само тук едно за това момче от Бургас. Да, тук е момче. Една домакинска така стола. Не много висока, така стола. Еми, това означава, че ще на етапи ще бъде освободен и церен, както този слепороден. Слепя, не слепо. Един път по-добре, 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 докато се изкача стълба. Ти си казал, което не е ясно да не го казвам, обаче началото на молитвата, когато се ходиш там за обладани такива хора, и я купчина така като конски тор. Купчина, конски тор. Грах, тора е символ на грах. Хората, които имат проблеми, грехът е духовен. Обикновено обладаването става, когато отиваме при гледачки, при влачки, при други учения, приемаме лъжливи учения и така нататък, тогава отваряме вратите си за тия демони и тия бесове. Молих се за една сестра с болки в краката. Виждам една лодка бяла и един изправен човек, обаче не му виждам главата. Със светли дрехи е облечен, но се акцентира върху краката. Изправена и лодката се движи в водоем. Тази сестра с болки в краката има домашна църква и трябва да се събира там и да се молят, да не изостава, както каза апостол Павел, не забравяйте събирането си, както някои направиха, престанаха да се събират и после идват проблеми. За сестра, която има пердета, виждаме такива пердета. Не плътни, а такива, само че са друг цвят, някакъв кремът, такъв светло-бежов цвят. Пуснати са на прозорите. Значи има пердета. Нещо има, да. Не е плът. Обаче да не е нещо в погледа и в духовния поглед. Възможно е. Да нема галина пердета в духовния смисъл да вижда нещата премрачко. Ама некои, кой казваш там, сега виждаме нещата мрачно, като през огледало апостол Павел, а тогава ще видим как са. Но сами да не си слагаме пердета.
пред очите, пердета да не си слагам и да казвам, това не ме интересува, оле не ме интересува, това не ме интересува. Моли се за някаква сестра с кръвно налягане и май още нещо. Виждам медицинска теглилка. Какво медицинска? Медицинска теглилка. За кръвно налягане и още нещо. А, за кръвното налягане. Имаше, но това бяха. Това бяха. Така, за Мирела, дето се отклонила от правия път. Виждам тук до кръста една жена облечена в черно, с черна забрадка. Забиещите се братя. Виждам един тигър, който напада. Демон. Между тия братя има демон. Трябва да се изгони този демон, трябва да се покая, защото това е страшно. Братя с ярост да се бият. За изцеление на черния дроб на брат Тодор. Виждам една сонда изправена е така нагоре. Не е нефтена сонда, от тия дето проверяват състава на земята, дали може да се строи. Нямам представа какво може да означава за черния дроб сонда. За проверка, сигурно някакъв вид проверка. Някаква проверка, добре да си направим. За изследване, може би. Изследване там на... на кръпна. За хората, които водят заседнал живот. Виждам един изправен каруцар. Върху една каруца, обаче, която е само плоскост. Да. Не, няма отстрани ограничителни дъски и с един кон се движи каруцата. Ами има и такава езда, таколът на езда, тия, които заседнали е живот. То тук е стадионът до стадиона Васил Левски, има такива коне, които нали, аз ходих там да се срещна с едно момиче, което има психични отклонения и между другото това е едно, един начин, нали, лекарите го препоръчват, ездата, да качва се на коня, почва да обикаля с коня и разсейва се, малко и се подобрява. Има... Но аз им казвам, викам, вижте какво, това демона нека да излезе от возене на кол. Може да се подобри. Самото смена на обстановката, пътуването, нали, заниманията с работа или нещо друго, може да подобри, но демона трябва да бъде изгонен. А кончето, това не е лошо, нали, такива, които имат такъв проблем, имат психичен проблем или нервен проблем, да поясни малко кон. Мисля, че е за много ефтино, 2 лева на час ли беше нещо такова. Има... Това е направено цел да помагат на хората. Има за деца с детска церебрална парализа, има и за мултиплена склероза също. Ходят и качват децата и те се радват. Обаче, винаги ми е било страшно мъчно, защото тия деца са в ужасно състояние. Те на тях са ми обърнати очите, лицата им са изкривени. Абе, обладали са. И целите им тела са усукани и родителите са в страшно състояние на тия децата. Трябва много молитва. Ако има някой как да намери или по интернет или как да им каже да дойдат тук в църквата, много от тях биха се освободили. За брат Христо, виждам американски автобус. Жълтата американски автобус. Значи, брат Христо, ти съгласен да ходиш в Америка, а нас? Нас с автобуса, все това е врата. А? Ели скоро, пели със самолет.
Не знам това, виждам това казвам. Те са тия училищни автобуси. Това е ние училищни автобуси, американски. Той тук имаше такива, между другото. Може да отидеш в Америка да учиш богословие, не е изключено. Училище. Не знам. Абе, малката Бойка, тук ли е? А? Тук ли си, Бойка? Бойка? Нема ли? Няма е малко. Казала една сестра ми, че предлага да отиде в Киев на някаква конференция. Може би предлагат сигурно да се молят там в Киев за нея. Някаква голяма конференция евангелска. Така, благодарим на Бога. Това са нуждите, които ги видях преди да започнем да се молим, още докато четеха бележките, ама не исках да прекъсвам, затова предпочетах да, добре, нищо. Да ги кажа. А сега почват тези, които докато се молите. Да благодарим на Бога за всичко това, което е направил за нас. Виждам един облегнат венец от цветя на стената. Угодно е на Господа да изказваме благодарение. Да бъдем благодарни. Вместо да мрънкаме и да ротаем. Винаги, когато мрънкаме, не сме оценили това, което имаме. Защото много пъти, когато съм се молил за някаква нужда или си мисля, че е нужда, и след това изобщо не съм щастлив. Викам си, това за какво ми е? Защото това, колкото повече материални неща имаме, толкова по-обременени сме. Вижте ги клошарите, колкото и да са зле. Той вземе един картон или легне на една пейка и да спи. И спи. И в някоя порутена къща дори, ама спи. Верно, че е ужасно сигурно. Ама той няма тия проблеми на всичко около нас. Не казвам, че трябва да живеем така, ама някакси по-простенчески. И чакай малко, Панчо, искам, обади се една сестра, нейната дъщеря и зети са подали документи да заминат за Канада и са им отговорили, че не им дават виза, няма да ги приемат в Канада. И тя се е паникьосала да се молиме, за да отиде. Ма аз не я предложих. Ще ви кажа един случай. На мене ми предложиха да замина Пакистан за един месец командировка в Пакистан. Обаче, там един от моите шефове наредил така, че той да замина. И ме извикаха в търговска палата и вика, бе, твой там шеф един, не знам на какво беше, на технологични отдели беше, къв беше, много се натиска, нека да замине за Пакистан. Теб ще те пратим па на друго место. Абе, викам, няма проблеми, сега залетел съм за Пакистан. И отначало ми беше малко криво така, викаме, защо Господи сега това, понеже е шеф, него пращат, а аз мен ме отритват. Той замина и като се върна, вика, не можеш да си представиш колко проблеми имах в Пакистан. Ама съжалявах, че съм те изместил, иначе щеше ти да се мъчиш там. Викам, аз си знам. Господ е видял, че ще имам големи проблеми, там и те е пратил теб. Не се натискайте, като ви кажат, не се бутайте, връщайте се назад. Ето аз ви казвам, запомнете го това. Свалиха ме от самолета, с който загина тая Катя Попова, певицата. Свалиха ме от този самолет и ме качиха на друг. А заедно цели екип. И нашите, моите колеги, ние нали са баровци, те ще летат с сил 18, а ние нали сме работници, прости работници, с тази таратайка има да ни друса ил 14. Обаче отиваме в Дрезден, един полицай ни среща и вика, българишен флук капут. Катастрофирал е и загинаха тия хора. Свалиха ме от самолета. Не роптайте. Дали те свалят от самолета?
дали те свалят от влака. Радвай се, покорявай се. Сега тази сестра ще прави, организира молитви да замине дъщеря и в Канада. Абе, сестро, Господ не дава да замине за Канада. Има причина. Има причина, нема работа там в Канада. Ама моля ти се, направи нещо, моли се. Ще се моля да бъде Божията воля. Повече не мога се моля. Не мога да настоя. После аз ти ще кажа, защо настоявахме? Защо? Така че, когато има такъв, благодарете на Бога. Връщат ви, благодари на Бога. Отивате, пак благодарите. Отваря се път, отивате, благодарите. За всичко благодарете. Не се запъвайте вие да оправяте работа. Казвам. За тази сестра една братва за битър. За тази сестра една братва пред нея. Еми, ако дъщеря и катастрофира, там и загине в Канада. В Канада от 1 декември ще се ходи без виза, така че сега... Еми, какво дава зор сега? Ще потрае до 1 декември. Исках да ви кажа, че имаше една катастрофа самолетна в Кривина преди много години, може ли 20 и повече. Една от последните катастрофи на български самолети. Там щяла да пътува Лилия Иванова, но в последния момент се отказва и остана жива. А може ли да кажа аз нещо за този самолет? Аз сънувах сън. Не знам дали е тоя. Е Кривина. Иди в църквата на Зъбчето и кажи, че има опасност да стане самолетна катастрофа, църквата да се моли. Църквата да се моли да се предотврати катастрофата. Един пастир от провинцията ще те прекъсне. А ти го попитай. Поемаш ли отговорността върху себе си? И аз отидах в сряда, имаше молитвено събрание, след молитвеното събрание станах и казах, така ми казва Святия Дух, има опасност от катастрофа, да се молим и тази катастрофа да не стане Господ да я предотврати. На първия ред седеше един пастир от провинцията, стана и каза, брат Петър ни занимава с политика. Нема да се молим за такива глупости. И вечерта катастрофата стана. Вечерта катастрофата стана. Нема да се молим за такива. Какво? Глупости ли са това? Това не е ли за Паша Христова катастрофа? Да, сигурно за Паша Христова. Значи тази е друга катастрофа. Това е друга. Кажи. За Германия ми се прибери. Моля. Предях се само интереси и гледа да се събере десятата като ме зъбчето. Много добре и знам всички да прощава Господи. Те са такива интереси. Какво не? Те не го разбирам. Какво казвам? Това е катастрофата. Друга катастрофа. Български самолет, който идваше от Германия и падна в Кривина. Аз това го знам, но техните там интересува. А другия, това за което аз ви говоря, е загина, това беше един такъв танцов ансамбъл, отиваше за Алжир. И загинаха маса хора. Един от тях е оцелел, Стоянчо се казваше, и той ми каза, че е било страшен над. Самолетът се е забил и е пламнал. И тия, които са били напред, всичко е изгоряло. А той е бил назад, седнал там и той като се е забил, гледам, отгоре е високо, а долу е бетон. Обаче скочих. Вика, по-добре да остана жив, отколкото да изгоря. Скочих долу, крака на парчета. Обаче Стоянчо остана жив. А той, брат пастир, каза, няма да се молиме за глупости. Когато Святия Дух говори нещо, какво щеше да ни заболи, ако бехме казали, Господи, има опасност да стане катастрофа на летището, ти можеш да го предотвратиш. Ти си мощец. Ама некои ми казва, добре, защо Бог не го е предотвратил? Ами не знам. Защо? Защото е трябвало да се помолим, защото трябва да се открие повредата, Бог да прати ангела си и така нататък. То не е имало повреда, ами въжетата на елероните. Са били обърнат. Грешно закачени. И елероните, което да... Но може да е било умишлено, може да е било такъв акт терористичен, да избият тия наши момчета и момичета. Това
Може нарочно да е било направено и Святия Дух е знаел, че е направено и иска да се моли. Нема да се занимава с глупости, брат Петър не занимава с политика. Говореха, че втория пилот е знаел за някакви далавери и корупционни схеми на управляващи, които са искали да пушат устата и за други хора, които е знаел. Не знаем. Това казвам, това знам. Казва и на там, ако има още видео. Да, за България виждам една широка, раззеленена земя, когато се молихме. Това ще е зелена, а? Да? Не е готова за жътва. Сега ще е зелена. Това казва зелено ли? Ако дойде жътвата, брат Христо, това значи, че ще ни дига Господ, ще ни умира. Още сме зелени за жътва. Но зеления цвят е символ на живот. Господ ще даде живот на България. Да донесем Евангелието, виждам един бодро крачещ свещеник в черно раз. Наистина, ако свещениците тръгнат да разнасят по селата Евангелие и да проповядват, ще ги приеме народът. Ще ги приеме, защото все пак, макар че им нямат доверие, така, когато се моли да бъдем освободени от демонични присъствия и друг вид тормоз, чувам две думи – бъди свободен. Ако си не бил... Така, за една сестра, която има проблеми с очите. Сашка ли беше или какво беше? Галина. Работещ светофар. Какво работи? Работещ светофар. Червено, жълто, зелено, виждам. Даже ми се стори, че и трите светлини работят едновременно. Тогава е поведен. Не може да работят едновременно, значи... Тогава е поведен. Знам да, знам, но просто така виждам. Абе, така виждаш. Не казвам, че не трябва да виждаш, така виждаш. Така, за Христина. Виждам едно огромно множество, като на стадион и крещат неистово, просто както на футболни матчове, на всеки такива големи форуми, крещат. Те повечето там са обладани, да не казвам голяма дума, но... От футболен демон. Явно да. Така. Списъци с нуждаещи се. Това е, виждате, таблата на летището, които са заминаващи и пристигащи. Така. За момчето от Бургас. Виждам една снимка, зеленина, и от зеленината се подава един слон с хобот и с бивниците му се виждат. Да не би да имате слон у вас, защото много младежи си мислят, че като сложи слона в... Това е мода сега, в къщата си и слона носи пари. Ама слона не може да ви донесе пари. Това е идолопоклонство. Това е идолопоклонство. Модерно е сега между програмистите. Има такава организация, чух от един пастир. Една организация между програмистите се казва Новия Буда. Новия Буда. И тия програмисти се молят на Буда, за да спечелят много пари. И си слагат на вратите едни такива бронзови, не бронзови, някакви отливки на един дебелак такъв, който представлява Буда. Буда не е бил такъв, Буда е бил монах, той е бил слаб, той е бил, не е бил такъв. Той учил хората, обичайте се и не дайте да казвате, така каза Буда. А вие се обичате като братя.
Обаче те са го изкарали вече. И сега отидеш някои интелигентни хора, образовани, с по едно-две висше образование и на вратата Буда. Абе, какво прави това тук? Какво прави тук? Ами не, той е, вика там, не брат, вика, той е на хазая, на хазайката, ама той вика, че гунене отливки не може да се чупи. И аз като го ударих така с главата, главата му хвъркна и вика, майче може да се чупи. Махайте го това от къщата си. Добре, тук има още няколко. Да действа Господ със силата на Божественото изцеление. Мускулес изполин, дигнал си ръцеса и така. Голям. Господ ще даде сила на ония, които се молят за Божествено изцеление. Ще им даде сила, ма трябва да почнат да се молят. Когато се моли за загиналите и незнайно загиналите тук в България под силата на режима, Бог, чувам тия думи, че Бог знае всички загинали. Така, когато се молихме с молитвата Отче наш, виждам хор, разположен амфитеатрално отдолу, жените отгоре мъжете, пее. И за символа на вярата жълт верижен трактор, който се движи. Разорава целините. Не, този по-скоро събира, той отпред има една такава легенда. Ами, това е комбайн, който... това е комбайн, бе. Не е комбайн, е верижен трактор. Има едни трактори, които са с вилица отпред. Не вилици, ами леген. И леген. Той чист има по-скоро. А, чист. Гребло ли? Булдозер ли? Булдозер. Гребло, не. Е, той е като булдозер, да, ама има кабина. Не, те слагат и на тракторите такива кошове, такъв кош за гребане или за путане и така. А искам да ви кажа, че в много домове на християни има слончета и слонове и това и идолопоклонство. Те ги купуват на децата и слончето ще те пази, слончето не знам, но това си е идолопоклонство. Така, има ли друг някакво откровение и видение? Аз искам да питам. Питай. За това момиче, което се моли молитве, се даде една жена до кръста в черно и черна забрадка. Да. Не знам кое е това момиче. Черна забрадка. Черна забрадка и до кръста в черно. Да, в черно. Дето е крив, Мирела, Мирела. Мирела ли? Мирела, да. 20 годишна. Еми аз не я знам коя е. Дето е кривна в правия път. Еми има, не, не, може да е друго нещо, някой роднина да почине. Това е кривнала е тя. Моля? Кривнала е в правия път. Може да е кривнала. Сега, малко, тоя ден, в който почина майка ми, дойде нормировчика, Петър Джоргов се казваше. И казва, абе откъде на къде е нощетка, вика съно, съм, че ти и още една жена ви обличат в черни дрехи. Това беше. И си отиде. И към след около един час дойде секретарката и казва, една телеграма има за тебе, търни веднага за село, майка ти почина. А той сънува през нощта, че ни обличат с една жена, тая жена е сестра. Обличаха ни в черни дрехи, в траур, значи майка ни. И така, така че може и това да означава някой роднина, близък да си отиде и да се облича тя в траур. Но може и да означава да не бъде черногледа, да не гледа черногледо. Нали, това е пример, сте го чували за един пастир, отива при една сестра, която все не годувала, все не доволствала, все нещо. И тя бродирала там нещо и той замал бродерията и казал, погледнал и казал, леле, каква бъркотия от конци.
А тя казала, бъркоти, защото гледаш от опакото. Я го обърне на другото. Сестро, и ти гледаш на живота от опакото. Абе, обърни го от другата страна, бе. Обърни го от Божията страна и нещата се оправят. И ние гледаме опако някакви пъти, викаме бъркотия, бъркотия, то Бог си знае какво да прави. Кажи, па. Още едно видение за тези дъщери, които пътуват на екскурзия до Румъния. Виждам един катер да се движи бързо по река или по водоем. Сигурно е Дунав, не знам. Господ да бъде с тех, които пътуват по Румъния, по Гърция, където иде, да ги пази и да им помага. Добре. Кажи се. Също и аз искам да кажа, искам да благодаря на Бога, като гледнах в църквата, почувствах една благодат. Благодат. Едно посещение в моето тяло. Започнах да плача. Но песента ми аз знаех, но Святия Дух така направи, че аз започнах да я пея. И благодаря на моя Бог. Искам да кажа, когато се затворих очите, пеехме друга песен, видях как вътре в църквата имаше хора, облечени в бяли дрехи и с наметала на главите. И аз казах, Боже, аз благодаря, че Ти си изпратил Твоите ангели, че Ти си с нас и ние сме благодарни, че Твоето посещение е в нас. И като се молехме за нуждите, за моите брати и сестри, чувам тези думи. Аз казвам, чукам на всяко едно сърце. Отворете сърцата си за Господа. И като, нали, преди да седна, да се моля, чувам глас, който казва, покаяни. Бог иска покаяни от братите и сестрите. След това, като се молех, чувам тези думи. Мир. Значи нямам мир в Божите деца. Трябва да имаме мир, да се подчиняваме един на друг и да вървим с радост. С мир. Пред нашия Бог. Последното, като се помолихме, виждам една червена светлина, която влезе в църквата. И бяла светлина, както е облака бял, така влезе в църквата. А тъмнината, която беше, тя излезе. И чувам тези думи, и целени. Значи моите брати и сестри, които имат вяра, Бог ги целява. Благодаря на моя Боя. Така е. Влез в сърцето ми и там винаги царувай сам. Господ ни подканя, Той клопа на сърцето ни. Да влезе ли Господ? Обаче аз казвам, ама сега Господи имам друга работа. И Той си заминава. Ама сега мисля за изпитите на внучката ми. И Той си заминава. Кажи се. Искам да кажа за брата, който иска за работата. За другарка. Бог казва, чукайте и ще ви се отвори. Искайте. И ще ви се даде. И така ти ще поискаш и Бог ще ти даде. Аз знам, че ми дадеш, защото аз имам такъв опит. Той за сила, а друг е за другар. Аз знам, че имам такова, как се казва, обем усещане. Господ ми е дал една сила, която ме досеща нещата. Замислете се, дали... Не трябва да се съдняваме, трябва да кажем, че ще стане. Ако се съдняваш, значи нищо не става. Да, така е. Не, нищо не става. Замислете се за изцелението. Бог е готов, чака. Тук трябва да го отвори, да отвори сърцето и да кажеш, ела Господ, ела, влез в домове. Но и ние, когато влизаме в домовете, забравяме да кажем, мир на Той дом. Мир на Той дом. Това е заповед от Господа. То не е една дума само. Защото като кажеш мир на Той дом и наистина Христов е мир идва. Изпълва Той дом с мир. Ако Той дом, естествено, е
са християни хората и възможно е Лука да се е промъкнал. Добре, друг има ли? Аз искам да кажа. Искам вас нещо да кажа. Един момент, защото... Ела, ела напред, де. Ти си така гръмогласна. Аз на първи път съм се сънувала, мене си минала по седмица. И се сънувам, аз съм доказвала на сестра, която се чуе. Сънувам се, виждам се в бяла ропия, като булка, но няма бабо на главата, само в бяла ропия до земята. И толкова ми беше хубаво, че съм в тази бяла ропия, че аз тръгнах и така, така да се поправя. Да те видят, да се похвалиш. Да се покажа и се прибрах. Само това съм се обрувала, не знам какво е. А на главата имаш ли покривало? Не, няма на главата. Само ропията ми беше бяла и до земята беше. Бългия ропия. И така аз вътрешно се почувствах, че ми е много добре, че съм се... Е, разбира се, като е човек добре облечен. Да ме видят, че съм се бяла. Може би ще получи добра вест. А? Ще получи добра вест. Ще получи добра... Панчо го толкова, че ще получиш някаква добра вест. Добра вест и ще се зарадваш. Добре, някой друг дигаше ръка. Да, а, кажи се. Това беше отдавна, брати и сестрима, преди 30 години, пътувах с колата и изведнъж видях преспа от много сняг. Една голяма поляна сняг. Ми се схладна колата и като се моли, излетя колата ми и падна преспата. Направо нямаше видимост от прозорите. Направо падна през пъта колата, двете дете, едно беше на година и 6 месеца, пък другото 6 в колата. И като падна колата в през пъта, нямаше прозорица, не се виждаше от сняг, как да се отворя вратата. И отгоре на купето така също имаше сняг. И отпреди също много сняг, нямаше видимост. И аз не знам какво да правя сега и започнах да казвам алелуя, ела със своите ангели и ми отвори пътя, защото до вечера не знам какво ще стане. И изведнъж започна да се топи снега и от... Се отвори вратата. Да, излязах от колата. Обаче отпред имаше сняг още, много сняг. И викам, добре ти, благодаря ти Исуса Христе, че ми отвори вратата и излязах. Обаче от тук има сняг и как ще излезем? И заеднъж се стопи всичко и аз излязах. Слава на Бога. Никога няма да забравя този случай. Бог ме изкара. Еми, Господ те избавя. Ти ме подсещаш. И после направих сладкарница в нашия дом. Пак с Божиите ръце. Започнах да продавам торти, тулумбички и викам с Божиите ръце. И да знаеш, всички ми неща се продавах като топъл хляб. И дори до една нова година бях продавала много 50 торти, 51 торти. От махлата дойдоха циганите. И дори последната ми торта, един циганин ми стъпи прозореца. Обаче вика, не са като красота тортите, обаче страхотни вкусни. Викаме, как няма да са вкусни, като Бог ги прави. Слава на Бога. И аз благодаря на Бога, защото в понеделник излизам там на магистралата и едно младо момиче излиза от дясната ми страна там и трябва да влезне в другата страна, нали? Тя ще върви в обратната посока, а тя право срещу мен. Аз заковах спирачките и тя една такова разпира. Абе, момиче, къде си тръгнала, бе? Тя, нали ме разбирате, сега магистралата има една страна и друга страна. И тя на светофара трябва да завие да отиде в другата страна. А тя идва в това, дето е срещу нея. И така се получава насрещно влизане, насрещно, ако бехме се треснали. Затова молете се, Господ да ни опази от път от транспортни произшествия. Объркани хора,
свива направо към мене. Благодаря на Бога, че не се треснах. Мисля, че не имам разправи. Добре, друг, има ли нещо да кажеш? Брат Димитър, заповядай. Може ли да ми дадеш нещо? Там, Паш. Последно. Добре. Извинай, че ти подава така, той е брат Христо. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота. Да се поклоним на Бога, да се получим от Неговото Слово. Продължаваме нашите размишления. Посланието на апостол Павел към евреите, глава 12, от 5 стих до 11. И забравили сте съветването, което ви увещава, като казвам: Сине мой, не презирай наказанието от Господа, нито да отслабва, когато те изобличава Той. Защото Господ наказва онго, което люби, и бие всеки син, когото приема. Бог се обхожда с вас, като с синове. Защото кой е този син, когато баща му не наказва? Но ако сте без наказани, на което всички са били определени да участват, тогава сте незаконно родени, а не синове. Освен това, имали сме земни бащи, които са ни наказвали и сме ги почитали, не щем ли повече да се покоряваме на Отца, на духовете, ни и да живеем, защото те са ни малко време са наказвали според както ми било угодно, а Той за наша полза, за да съучастваме на Неговата святост. Никое наказание не се вижда за радост, а е тежко, но после принася като мирен плод на правда за тие, които са се обучавали чрез Него. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичко, което даваш в нашия живот. И ти се молим, Отче благи, да отвориш умовете ни и сърцата ни за Твоето Слово, да ни го разкриваш със Святи си Дух и онова, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умря заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпени, а възкръсна за нашето оправдане, възнесе в слава и царува до вечни векове. И ние ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Молим ти се да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоя благодат за просто в нашия живот да бъде за прослава на Твоето име. Благослови домовете ни, благослови всеки един от нашите домове. Особено ти се молим за тези, Отче благи, които още не са предали себе си на Господ Исус Христос. Действай със Святия Дух, говори на сърцата им, откриваме истината за Исус Христос, че Той е спасител на душите им и че вяра в Господ Исус Христос води във вечен живот, но че отхвърлянето на Исус Христос води към вечно наказание. А ние ти благодарим, че ти се грижи за домовете ни, съхраняваш, водиш ги в пътя на правдата си. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, комуто да бъде слава във веки. Амин.
И забравили сте съветването, което ви обещава като синове. Спомните ли си как започва книгата на пророк Исаия? С една чудна метафора, която ни надмината в световната поезия. Слушай небе, дай го земя. Господ говори какво синове от чеда отхраних и възпитах, а те се бунтуваха против мен. Да не би ние да сме такива деца, които се бунтуват под Бога. Казва, синове отхраних, отхрани. Слушай, сине мой, не пренебегвай онова, което Господ казва. Не презирай името на Господа, защото Господ ни наказва. Той ни отглежда като синове и дъщери. Това, което Той прави. Отхранвам, казва, синове и дъщери. И Господ, като ни отхранва, като ни отглежда, ни възпитава. И тук е проблемът. Защо Господ постъпва така, а не по друг начин? Възпитателят знае много добре как да се обхожда с тези, които ги възпитава, защото той наблюдава тяхния характер, гледа как те понасят нещата. И затова иска да внимаваме в това, което той ни казва. Апостолът тук цитира от Притчите 3 глава 11 до 12 стих. Защото Господ, какво? Сине мой, не презирай наказанието от Господа, нито да отслабваш, когато те изобличавате, защото Господ наказва оногова, когато люби. И бие всеки син, което приема. Дисциплината, която Господ предлага, е възпитателна мярка. Именно това сподели апостол Павел за своя опит, като говори на Тимотей. Заради дисциплината всичко издържам. Заради дисциплината. Като Господ възпитава и казва, всичко издържам заради другите. Не заради себе, заради другите. Защото те наблюдават как ти постъпваш. Защото невярващият знае много добре какво може и трябва да прави вярващият. Той наблюдава. И когато нещо ние съгрешим, той пръв се възмущава. Ама може ли така да постъпва той, че? Той постъпва така, ама знае, че християнин не може така да постъпва. И затова апостол, заради дисциплината, заради това, което людите виждат в мен. И затова той апостол отказва, всичко издържим заради дисциплината. Бог ни възпитава. Това е неговата дисциплинарна мярка. Каква е целта? Защо Господ постъпва така, а не иначе? Ние сме негови синове и дъщери. Той ни използва в изграждането на своята църква, но той ни използва за благовесието на людите, които не вярват. Как ще постъпваш ти, ако нямаш опитност? Но тая опитност се придобива чрез това възпитание. Не да не сме послушни, а да сме послушни, защото някои люди искат да имат опитности, по които са непослушни. Спомням си преди години, беше през 70-те години на миналия век, брат Петър е знае Фичев, тя беше още младежки години, още студентка,
И ние провеждаме такива в събота вечер, както, за да може да се събират людите. И някой даваха свидетелства и тя се оплака. И аз нямам вика такава опитност да дава свидетелство. Аз си отговорих, защо трябва да си непослушна овца, то вчера да те връща с тоягата, да имаш опитност. Ми няма смисъл. Трябва да сме послушни. И затова апостол отказва, не презирай напъзле. Послушай ми. Слушай онова, което Господ иска да ни каже. Какво иска той нас? Какво тук споделя апостолът? За да станем участници в Неговата святост. Това е което Бог да. Да станем участници в Неговата святост. Та е дисциплинарна мярка, която той прилага към всеки от нас. Да станем съучастници в Неговата святост. Тоест, да станем като Него. Амин. Това е което Бог преследва. Участници в Божествената святост. Какво ни съветва Бог в Своето Слово? Какво четем в Евангелието от Матей 5 глава, 45 до 48 стих? Какво ни казва Бог? Да бъдем съвършени като кой? Като вашия Отец. Това е мярката, която Бог присъда със всеки юна. Да постигнем съвършенството на Отца. Той какво казва? Прави слънцето изгрява и зазлиза добри. Валежат небето дава влежат какво? И на зли, и на вярващи, и на невярващи. Няма разлика. Точно това нещо иска Христос със всеки юна. Да нямаме разлика в отношението към другите човеци. Те са Божие създание. Те са по образ и подобие Божие. И ние трябва да подражаваме на кого? На Бога. Отношението, което Бог има към неправедни и праведни, няма разлика. Той жертва сина си за всички. И това е, което Бог иска да постигне със всеки един от нас. Да бъдем като Него. Амин. И тъй казва като че да подражавате на вашия Отец. Така ни съветва Слово. И какво е другата мерка, която Господ иска да постигне всеки един от нас? Посланието към Ефесяни 4 глава 11 до 16 какво ни казва? Бог даде какво? Дарбите. Дарби. С каква цел? За усъвършенстване на светиите. Дарбите са вътре в църквата. И затова всеки един, който не е вътре в църквата и не посещава църква, той се лишава от тези дарби. Защото дарбите са дадени в църквата, не отвънка. Те са дадени в църквата. Чрез тях Бог възпитава своите деца, за да простем, казва във вярата. Да достигнем до куда? До ръста, съвършенството на сината. Ето тези възпитателни мярки Бог използва към своите синове и дъщери, за да бъдат съвършени като отца, да стигнат до ръста мярката на Христовата пълнота. И как ще достигне? Ами като те възпитава. Защото той иска да бъдем участници в Неговата святост. И затова Бог действа с тези възпитателни мерки, като ни очиства от всичко това, което е вън от Неговата святост. Пророк Малахия 2-3 глава казва, ще седне като претопач, който пречиства среброто. Бог почва да действа чисто среброто. Претопява се. Защо? Има вътре примеси. Това е
сгур трябва да се изхвърли от няма примеси в златото или среброто. Знаете ли кога се претопява среброто? Колко пъти преминава? Има една мярка, която се използва от майсторът. Като спре претопяването и металът се успокои, майсторът трябва да види своя образ там. Да се огледа като в огледало. И Бог иска да види своя образ в мен. Бог иска да види своя образ в теб. Как ще стане? Ами като те очисти от родата, като те изчисти от ръждата, като изчисти всичко, което е вещ примес. Ами как ще стане? А като се претопява? Друг начин няма. И Бог действа по този начин. Наказва, вика, всеки син, който приема. Щом си син и дъщеря Бога, той те наказва. Защо? Трябва да ти изчисти. Всеки един трябва да види в мен, в теб, образът на своят създател. Защото ние сме негов образ и подобен. Така не е създал. И той трябва да види себе си в мен. Трябва да види себе си в теб. Но Бог е много реалист в своето слово. Какво казва да е? Никое наказание не е какво? Не е добро. Не е добро. Бог го казва. Но той знае, че не е добро. Ама казва, че не е добро. Никое наказание не се вижда във времето за радост, а е тежко. Но какъв е резултатът? А после принася мирен плод на тие, които са се обучавали чрез него. Ето същността на работа. Бог използва тези неща да ни обучава. А ние смятаме, че ни наказва. А той ни обучава. Защо? Защото иска да ни използва за своето дело. Знаете ли как се оплаква Йов от своите приятели? Казва, вие сте окаяни утешители. Какви сме ни утешители тогава? Можем ли да утешаваме хората? Можем да ги утешаваме, ако и ние сме били утешени. Ако не сме били утешени, ще бъдем като приятели, не в окаяни утешители. Ще кажем, той ме разправя, но той не е опитал това. Ама аз съм опитал. Тогава апостол казва на коринтяните, утешава ли, за да утешава? И когато те утешава, като страдаш, и той ще те утеши, и ти ще знаеш как може да помогнеш на други, който той страда в момента. Той трябва да бъде утешен, ама ти като не си утешен, как ще му влезеш в неговото състояние да го утешаваш, ама ти не знаеш. Именно това, което трябва да разберем. Бог иска да ни използва в изграждането на своето царство. Да утешаваме людите. Как? Като ни утешил и нас. Като ни наказал, когато сме били непослушни. И ни е наказал. И ние сме били след това утешени от него. Поне сме се доверили на него. И даже можем да се чувстваме на този, който страда в момента. Защото знаеш какво е той, неговото състояние. Преди години дойде у дома придружена с племничката, снахата на Христо. Юнчева, Юданка Юнчева работи като заболекар в Рето, сега и в Словакия. Детето се роди. Здраво, плаво. И живея, знаеш колко време? 6 часа. А сега? 6 часа толкова. И дойде да се помоли малко за отеха. Как ще се помолиш? Чакаш радост, а идва скръп. И молим, какво съм говорил, не знам, Господ не знам.
но след време бях казал на Даниела, снаката на брат, вика, че Чумитко беше прав. Аз в заключение това съм запомнил. Бог иска да те използва, когато дойдат някои майки в това положение, което ти си изпитла, ще можеш да ги утешава, защото Бог е утешил тебе и ти знаеш какво е. Ако дойде някой такъв при теб и ти не си го дойдил, какво ще му кажеш? И ми няма да знаеш нищо. Ти ще си като тези приятели на Йов, окаяно тежито. Още говориш за Бога, ама ти не си го изпитала, не знаеш какво е нието духовно, душевно състояние. А Бог иска да те използва. И как ще те използва? Ами трябва да те преведе чрез това изпитание, за да знаеш как да утешаваш другите. И затова казва, не презирай наказанието от Господа. Той иска да те направи участник в Неговото святост. Той иска да те използва, за да утешаваш другите. И тогава казва, при нас е мирен плод. Защото Бог те е възпитавал. Бог те е придобил за себе си. Бог те използва вече. Ти принасяш плод. Защото ти си този, който Бог използва. И така, сине мой, не презири наказанието от Господа. Бог се обхожда с нас като си синове. Бог да ни благослови да разбираме Неговото Слово и да приеме всичко това, което дава в нас. Аз имам един принцип, как се го нарича исторически. Приемаш каквото е дошло, добре дошло. И сега почвам да размисля за какво идва, какво се постига. Дали съм нещо бил непослушен, преследваш. Ако си бил непослушен, това се следва наказание. Приемаш го с добре дошло. Но може да идва нещо, което не го знаеш още. Ама трябва да си близо при Бога. Е как ще си, ами като те удари, да може да се обърнеш към Него. Защото ни че кажа, аз съм си добре. И си караш, аз съм си добре, и аз съм си добре. Добре, ма Бог иска да бъдеш готов, когато дойде нещо, изпитание, което ти трябва да го посрещаш, ама трябва да си близо при Него. И как ще те върне при себе си? Еми като ти да донесе изпитание. И затова не презири изпитанията. Бог се обхожда с нас, като си синове и дъщери. Той иска да бъдем като Него. Негови представители в този блуден и развратен свят. А той казва да бъде светлина, да носиш утехата и радостта от спасението чрез вяра в Господ Исус Христос. Как? Като си го изпитал. Амин. Като знаеш какво е и може да споделиш тази обедност с другите. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си дал. Моля ти се, ръководи със Словото и давай ни желание все повече и повече да четем от Твоето Слово и да вярваме всичко това, което ти ни казал чрез Словото си. Това моля в името на Христа. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението ръководството на Святи Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин. Може, къде е? Тук има една дреха. Някой е забравил една дреха. Това е половина.